Слава да бъде на името Ти, Свята Троица, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Стои в Твоето присъствие и Те молим, Отче Святи и Праведни, погледни милостиво към всеки един от присъстващите. Погледни на нас през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Голгота и благословени, помилвани, освободени, очисти ни и освети ни, Господи. Желаеме да присъстваме в Твоята святост, да влезнем в Твоята сила, в Твоето упование. Имаме нужда от силата Ти, Душе Святи, да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш. Признаваме, че без Тебе, Исусе, нищо не можем да сторим и затова Те молим и за Твоята благодат. Дай ни благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече благодат ни дай за изпълнение на Твоите заповеди, за да не бъдем безплодни, но внимателни изпълнители на Божието Слово. Когато викнеме към Тебе, Ти да отговориш, ето ме. Ти знаеш колко много нужди има на Твоя народ в не само в това събрание и не само в този град и не само в цялата ни страна и по целия свят. Научаваме колко много хора са депресирани, вързани, насилвани от бесове, измъчвани от различни болки и страдания. Молиме Те, Господи, за Касандра, това младо 11-годишно момиче, му е направена операция, изваден е тумор от нея, изрязани са яйчник и тръба там от гениталите. Ние Те молиме, Боже, да се смириш на това дете и да го помилваш и да го съживиш и да го върнеш живо и здраво на родителите. Смили се, Господи, за майката на Симеонка Пожурка, тя е в много големи болки в левия крак. Ние Ти благодарим, че отока спадна за известно време, но Те молим за пълно изцеление. Освободи Симеонка от роптанието за изхвърлените книги от дома и които книги според майка и голяма част са крадени. Ние Те молим, Господи, да й дадеш мир, защото това роптание пречи на изцелението на майки. Ти искаш от нас да изхвърлим всекакъв идол и всичко това, за което се е залепило сърцето ни, за да бъдем свободни и Ти да действаш за благословение на всичките ни роднини. Молим Ти за Симеонка да я освободиш, да я помилаш и тя да не роптае за това, което направихме в нейния дом за очистване на дома. Благодарим Ти и за Ивана, за освобождението, за откровението, че там също страдат поради магьосничества и ние Те молим всички магьосници в България да ги сринеш, да съсипеш делата им, защото е писано за Теб, Господи, че Ти, Син Божий, ще разрушиш делата на дявола, а магьосниците вършат точно делата на дявола. Съсипи делата им, унищожи плановете на дявола за България. Молим Ти за брат Димитър, който ще пътува. Ние Те молим, Господи, да докоснеш сърцето му и да изцериш сърцето му и да го падиш от преомора. Пади с него и ръководи го и пази го от всякакво зло. Пази го от пътно-транспортни происшествия, авари, бедствия по пътищата. Господи, слава да бъде името Ти. Молим Ти за Николай Настра Цецка. Господи, вразуми го това момче да не погине душата му. И цария и нея от псориазица. Ти си мощен да изцери всяка болест и всяка немощ. Молим Ти за Петя, молим Ти за Теменушка. Господи, помилвай ги и благослови
Майка и дъщеря, и чуй молитвите на Теменушка за дъщеря и зарадвай целия дом. Господи, дай пълна победа и пълно царение на сестра Нора. Молите за Любомила, освободи я, развържи я от всичко това, което е притеснява и измъчва. Господи, молим те за Антуанет, който се е обадил, да се молим и за него. Той е в Германия, има нужда от нашите молитви, промисли за нова работа и да остане само в квартирата, защото тия хора го притесняват, да си намерят друга квартира. Също те молим за брат Никола и домочадието му в Чехия, за брат Коста, за брат Виктор и други, които са по чужбина, за Валерий в чужбина, бъди с него. Молим и ти за моята сестра. Благодарим и ти, че е по-добре сега там в Африка. Благослови нея. Благослови внука и Тодор, който оперира. Операцията е сполучлива, да няма никакви усложнения. Молим и ти за нашите брати и сестри в Америка, в Канада и по целия свят, където се събират в Твоето име, нашите сънародници, Господи, пази ги! Пази ги от всякакво зло и помагай им, защото са странници в чужди страни. Молим и ти за тия семейства от Израел, Хилда и Йосиф и цари Йосиф, докосни се до него, благослови и другото семейство, пади и с тях и укрепай вярата им, защото няма юдей, няма грък, няма българин пред тебе, но всички, които вярват в тебе, в Христа Исуса, са твои чуда. Благослови Осам, египтянина и други египтяни, които вярват в теб, сирийци, които вярват в теб, Господи, и нека да се разпространява и да се пръска Евангелието по целия свят, за да се изпълни Твоето пророчество, че това Евангелие ще бъде проповядвано по целия свят, до всичките народи и до всяка твар да стигне Евангелие. Господи, ти знаеш, че има голяма съпротива в България срещу вероучението, децата да не учат вероучение и плодовете сега ги береме в България. Избиват се едни и други се трепат, родители непокорни на властите, деца непокорни на родители, родители влизат в училищата да бият учителите, децата не влизат в клас и всичко това непокорство е поради безумието на нашите управници в България да не се учи вероучение и децата да не се учат на християнските добродетели, но да се учат на светската разюзданост. Молим те за сестра Розалия, ти знаеш какво е в нейния дом, Господи. Молим те, откри истината. Ето, благодарим ти, Ивана вчера отговори, че е освободена, след като гонихме от дома и от нея магиоснически духове. И ако срещу Розалия и срещу Кристина са извършили магиоснически действия, ние те молиме да ги разрушиш и унищожиш. И Кристина да също да бъде освободена. Молиме те за Кристина и Емилия, тия две момичета, които също са вързани от магиоснически демони. Ти ми показват, че там в този дом се правят покривала за всеки раз от магиосниците и ние те молим техните магии да се върнат на главите на магиосниците и това семейство да бъде освободено. Слава да бъде на името ти,
Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, бъди с нас и в нас, Души Святи, пази ни, помагай ни, ръководи ни. Благослови домовете ни, благослови Господи домовете на всички Твои люде. Благослови брат Иван и стра Мария и нейния дом и там да настане мир и спокойствие. Слава да бъде на името Ти, благослови Твоите служители, пастири, свещеници, проповедници и всички ония, които прославят името Ти, хористи, които пеят по църквите и хвалят името Ти и участват в хвалението Ти. Господи, но това хваление да бъде истинско, а не пропито от рок и рап музика. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, ръководи ни и пази ни, Господи на силите, и Ти ръководи това събрание, Души Святи, и молим Ти за небесна телевизия, за откровения, видения, сънища и други неща, с които Ти ръководиш Твоя народ. Благодарим Ти, Господи, поклон на святото Ти име. Амин. Така, може да седнете и да изпееме една песен, че сме пяли скоро. 486. Нека радваме се, братя. 486. Христос прие попятя и закриля ни от грях. Братя, радвайте се Бога, за светите му дела и сърдечно без тревога възхвалявайте Христа. И сърдечно без тревога възхвалявайте Христа. Някъде смърти гняв ужасно настрашаха всеки час. Но Христос дойде и властно от смъртта избави нас. Бяхме ни в дрипи бедни, днес богати сме в Христа. Той съкровища безцедни е приготвил в небеса. Той съкровища безцедни е приготвил в небеса. Кът слепи в мрак греховен лутахме се по света. Лъч небесен, лъч духовен нашите души огря. Ако скъпи изкушения Бог допусне тук за нас, с вяра силна си съмнения ще напием ни тога. С вяра силна си съмнения ще надбием ни тога. Пред пети изпитания тайно в нашите сърца, нека с тихо упование се облече.
съвършена. Сам Христос ти изпълни, нищо цяла та вселена не я няма да смени. Нищо цяла та вселена не я няма да смени. Амин. Следващата, 487. И ще кажете, ама когато човек е болен, когато има проблеми, как да се радва, никога няма да забравя една жена във Франция, в град Лион, която умираше болна от рак на белия дроб. Две травички имаше в ноздрите и една бутилка кислород до нея. Но когато заговорих с нея, тя се изпълни с радост. Скоро ще отида при Исус! Скоро ще отида при Исус! Мъжа и се разрева. Гледай го! Аз умирам, а той реве! И той отиде въгъла на там, на стаята и почна да реве. Умира и пълна с радост. Нема да забравя лицето. Лицето и свети, а тя умира. И на следващата служба, като отидахме,
докторка по професия, доктор Андре, седи там на първия ред. Какво стана? Болестта. Преразвитието на болестта и сега се възстановява. Минаха сигурно 10 години от тогава, обаждам се на Валя в... Абе, тая доктор Андре жива ли? Жива и здрава, идва се всеки редовно е на църква. Разбирате ли? Това иска Господ. А ние, роптаеме, негодуваме, мърмориме. Абе, радвайте се, има за какво да се радва. Ама как да се радваме, като дома и болен човек? Как да се радва сега сестра Кристабела? Въпреки това трябва да се радвам. Как да се радва сестра Розалия? Как да се радва Цецка? Въпреки това радвайте се. Въпреки това радвайте се за това велико, велика тая велика милост, която Господ ни е дал на нас, християни. Верно е, през много скърби от друга страна, казва Господ, ще трябва да минем. И така е било със всеки един от нас. Минаваме през скърб, за да може да стигнем до това да се обърнем към Бога. Тази нощ сънувах много интересен сън. Сънувам, че разбирам, че това е Господ, като че ли е баща ми, ама не е баща ми, ми дава един голям чук. Е толкова голем, той е такъв. Такъв чук имам, ме дома от баща ми останал и вика ела с мен. И аз тръгвам с него и той ме завежда в една ковачница и казва: от тая стоманена отливка искам да ми изковеш една ос. Тя е кръгла отливката, трябва, но е груба. И дойдоха двама души, те държат от едната страна отливката, сложиха на ковалнята и аз започнах да млата. Удрам, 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 нищо не става. Вика, защо? Не се подавам. Ме викам, защото трябва да се нагрее. Трябва да се сложи в огъня, да се нагрее и тогава да се изкове. Разбирате ли какво значи това? Ние някой път удраме, удраме, говориме, говориме, те студени камъни и нищо не става. Нищо. След това ми даде едно малко чукче, един чук такъв малък. Вика, ела тук, иди на другата на ковалня. На другата на ковалня двама души държат едно парче ламарина. И аз започнах да чукам. Чук, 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 чук. И от тая ламаринка се получи една много красива тава. Красива тава. Какво означава това? За мен е какво означава? Като виждаш, че човека не приема, не се разправиш с него. Той е студент. Нема полза. Ти си говори колко си искаш. Обаче, ако е мека душата и приема, работи там. Защото на другото место трябва да дойде време да се нагрее желязо. Кога ще се нагрее? Ами ще се нагрее при изпитанията, ще се нагрее при болести, ще се нагрее при гонения. Тогава се нагрява. Иначе като си има всичко, какво ме? Нема нужда. Не, той нема нужда от обработка. Не се обработва. И затова това за мене се отнася. Защото аз се ядосвам, като някой път говориме, говориме, говори, накава след 10 пъти говорим, отиваш, той пак ти знае неговото и казва, е, това е положението, аз не го вярвам и ние се ядосваме. Що се ядосваме, когато можем да се радваме? Да се радваме, защото ще дойде време нещата да се променят. Предлагам също песен 491. Защото в живота идват бури. Бурите житейски.
грешни. Пътят ти, кога покриват облаци, спомни всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш колко облакам тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повторим. Припомни си, що е те вторил, и ще видиш, колко блакам тебе бил. Земна грижа нявга те смути, милостите Божи спомняй си тога, и ще го възхвалиш и въпозича. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те вторил, и ще видиш, колко блакам тебе бил. Гледаш ли богатствата на тази земя, смисли за небесните съкровища, всяка твоя нужда Господ ще снабди, само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те вторил, и ще видиш, колко блакам тебе бил. Ободри се духом, гледай на Христа, с Божия сила побеждавай ту скръпта. Паметта си милостите му пази, тъй от рада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те вторил, и ще видиш, колко блакам тебе бил. Право да ви кажа, всички по-отделно не мога да ги повторя. Толкова много са милостите, които Господ е направил към мен. Аз само си спомням някои малки неща. Не са много малки. Бех на около 10 години, когато отидахме с моя приятел Иван в планината за Дрент през януари. И там един вълк, единак ни срещна. И ни гледа доста време, ние замръзнаха краката ни. И по едно време вълка се отказа и тръгна. Аз му казвам: Иване, вземи това дърво. Вълка като скочи, аз нося едно такова ножче мъненко да си режеме, нали, да си отрежеме дрет. Като скочи, сърцето му от лявата страна на вълка, я ще му забия нож. Той стана, като ние си говорим, надигна се и ние замръзнахме. И от към селото се чуха лай на кучета. Две грамадни овчарски кучета тичаха от към селото. А вълка застана така на една такава наклонена местност, стои и ги гледа. И те дойдоха, спомням си, едното куче беше тук с шипове. Всичко ми се запечатва. И той като го захапа некъде и го изтъркаля надолу по дерето, другото куче се фърли, ухапе го и него, и то побегна към селото. Вълка се обърна към нас и се едно вик: Виде ли какво става? Ти с ножчето ще ми колиш. И айде, нагоре тръгна към вълка. Около 10 годишни сме били. Деца, казах на баща ми, той вика: Вълк е било, щом тия куче са го нападнали Бог. Господ ви опазил. На 12-13 години
се обърнахме нагоре с коленлата в един камион. Копали такива дупки, за да садат дървчета по край шосето. Камиона, като се обърна, капака се подпре там на пръста, а аз паднах в дупката. А бех си сложил капака е така тук. И така си държех. Ако е ремеше, тая пръст ще да ме срежа на две. Слава на Бога, всички около 20 на душа в камиона оцелехме. По-късно трябваше да пътувам с един самолет за Чехия. За Германия фактически, ама минаваме през Чехия. Свалиха ме от самолета, мен и моите колеги, свалиха и качиха на един Ил-14, той е Ил-18, и се накачиха там. Казаха някаква делегация от Уругвай или Парагвай или не знам, дошла тук на нашите, имаха някакъв конгрес, комунистите, и нашите хора зароптаха в самолета. Ония барвци ще пътува 118, една става таратяйка има да ни друса цяла нощ. Обаче, като стигнахме в Германия, дойде един полицай при нас, даде ни един вестник и казва: Българишен плуг капут. Български самолет, същия Ил-18 с тая делегация в Чехия, заедно с Катя Попова, там една певица, загина. Мен ме свалиха от този самолет. Толкова работи се става, че сега да не съм на вона. Да не съм на вона. Викаме в Чехия посланника и казва: мога да ти удължа с 10 дена командировката, защото трябва да оправя там един мотокар. Изронени са зъбите на диференциала и аз им написах там един телекс. Какви лагери, какви части да изпратят, обаче частите не пристигат. Вика, трябва да остане, защото от ремонта на този мотокар зависи да сключим голема сделка за мотокари и електрокари в Чили. Обаче нямам право аз да нареда. Писах до твоя директор, той пише: върни се веднага обратно. Писах до началника на, до директора на Балканкар и той, генералния, да се върне в България. Ако ти решиш, нали, аз мога да ти плащам, да останеш 10 дена и да се върнеш с следващия самолет. Самолет на Air France, и сега може да, не знам дали е така, но тогава през 10 дни, на всеки 10 дни, летеше от Париж до, обикаляше цяла Латинска Америка и се връщаше обратно. 10 дена. И аз се помоли: Господи, да остана ли? И чух ясен глас от небето: веднага се върни в България. Пред Бога го говоря. Ясен глас. Веднага се връщай в България. Връщам се в България, след 10 дни самолета на Air France излита от Каракас и целият град Каракас е така на един хълм като Витоша. Така са къщите и целият град вижда самолета пада в океана и всички пътници загиват. Аз щех да бъда в този самолет, ако не бех послушал. Разбирате ли послушанието, кознат? Изобщо хората не си обръщат внимание на това да послушаш Бог, като каже нещо. Трябва непременно да го послушаш. Не го ли послушаш, заминаваш. Ама защо, нали аз, Господи, какво правих? Еми, какво правиш, защото не слушаш? Господ казва: направи това, ти ви няма да го направи. Като не го направиш, шамарите идват. Шамарите идват. И как да си ги припомня, като толкова пък ме е изцерявал. Нали, тровиха ме, инцинираха ми катастрофи. Една, две. Господ ме опази, предупреди ме. Колата на това те чака теб да те удари. Бягай, внимавай. И така, един, три, четири, пет, 10 пъти, пръщаха ми квилини провокатори. И всичките тия добрини не мога да ги изброя колко са. Не мога. Всички по-отделно повтори. И нека всеки един от нас да си помисли от дете до сега колко пъти Господ ни е избавил, пазил ни е.
Един път върва, казвал съм го и този случай, върва по релсата батальонска линия. Имаше там на последната спирка на тройката. И върва, имах такъв обичай. Деца, ходим по релсата, нали, да пазим равновесие и ходим по релсата. И чувам, там на спирката имаше много хора и викат, бягай бе! И аз продължавам, викам, на кого ли каза да бяга? И си върва по релсата. И в последния момент отместих се и стъпих на бордюра и влака по края. Парата ми удари в краката. И чух там народа, хей, едно такова, хей. Кой ме накара последния момент да се отместа и да стъпа? Господ ме е пазил, цял живот ме е пазил и толкова, и как да не мога да тия добрини да си ги припомня и сигурно пък колко пъти ни е пазил, без ние да знаем. Ние си мислиме, че е така случайно стана нещо, случайно се разминахме, случайно не катастрофирахме, а той ни е пазил. Той ни е пазил и ни е помагал винаги и е бдел над нас. Затова какво трябва да правим? Ами да му благодариме. Защото а иска ли Господ да, ни, да му благодарим? Иска ли? Ме иска. Изцери 10 проказа. Изцери ги от проказа. Знаете какво е проказа? Няма спасение от проказа. Разкапва се тялото и заминава. И само един и той иноплеменник, самарянин, един самарянин се върна да благодари на Бога. Иисус го попита, нали 10 се изцериха? Защо само един се върна? Къде са деветимата? Къде са деветимата? И нека ние да си спомниме, когато Бог ни изцерявал, когато ни е благоставил, благодарили ли сме му? Или сега, ами, той е задължен Господа ни изцерява, той е задължен да ни помага. Той е задължен. Има и нещо друго, че много хора си мислят, когато ние говориме нещо, да се направи, че това го говори Петър Велев. И ние нема нужда да го слушаме и нема нужда да му обръщаме внимание. Сестра Ценка се разболя тумор в корема ли, къде беше. И аз имам видение ми се да яде зеле. Тя обаче каза, няма да я взеле, ще ям дин. Нали, така беше. И какво стана? Оперираха. Извадиха едно. И само след един месец дойде съобщение в пресата, че в Америка са открили някакъв ензим, ли екзим, и се казва, в зелето, който унищожава раковите клетки. Раковите клетки. А да не ви говоря колко случай е имало, когато Господ е казвал това да прави и той не го прави. И после пъшка и вика, ама защо Господ не ме е изцерил? Защото ти не го слушаш. Ти не го послуша. Ти не го послуша. Цветанка Харизанова. Господ ми казва на мене, Цветанка да не яде пастеризирано мляко от магазин. Ще бъде и царена, но да не яде такова мляко. И тя не яде мляко. Бог е и цари от рак. Не може да стане от леглото. Дигная и цария. Дойдоха лъже учители, нека ме чуят. Лъже учители и казаха, щом Бог те е изцерил, може да яде всякакво мляко. А Господ каза, такова мляко тя да не яде. И тя почва да яде пастеризирано мляко, рака се върна и умря. И какво ще стане с тия учители сега? И те и вие, ами ние сме болни сега, що Бог не ни изцерил? Ами защото сте лъже учители. Защото вие сте виновни за смъртта на Цветанка. Отидохте и казахте, няма проблеми, я си лек, каквото искаш мляко. Ставаше въпрос за прясно мляко. Ами аз не ям прясно мляко. Може ли един човек да изобщо да не яде прясно мляко, да яде кисело? Може ли? Ами може! Може!
Това са неща, които хора така няма да го направят. Така ще направя както аз си искам. И ако бях, не бях послушал и бях казал, е, защото посланника вика, ще ти дам 7 долара на ден. Нали, това са 10 дена, 70 долара си донеса от Чили. Нали, че си икономисам 70 долара. И ако бях останал 10 дена, сега да ме неме тук. Да ме нема, ама къде щех да отида, когато не слушаш. Когато не искаш да послушаш. И това е масово явление между нас, особено между духовните брати и сестри, защото те знаят много работи и знаят. Простите хора, когато му кажеш, той го изпълнява и получава изцерение. И затова некои, ама ето тия току-що са повярвали, получават изцерение. Защо ние? Ами защото вие не слушате. Оне човек, който идва за първ път и като му кажем това напред, той го прави и се получава. Ние умуваме, философстваме, ама защо така, ама защо онова, а защо иначе? Таня тук ли е? Нема е. Тя каза, че ще дойде да свидетелства. Отиваме и казваме и свърли всичко, което, върху което има петолъчки, какви беха там, масонски символи и така нататък, книги. Тя изсвърлила много рава. Изчисти си къща. Изчисти си къщата. Обаче проблем има в къщата с нейните двама синове. И ми се обажда онзи ден по телефона и казва, знаеш ли какво стана дома? Имах си, вика, една тавичка ли е, чиния ли е от Гърция. Много държех, тя ми беше подарък от едно семейство, но върху нея имаше петолъчки, там разни знаци, масонски ликвиса. И аз, ти като каза тия работи, мислех да я изсвърля, но не я изсвърля. И скандала си е дома в тех. И разправите с Стоян и с другия, не става, нищо не става. И вика, вчера вземах тая, че не изсвърлих я и днеска настана мир в дома. Ама може ли заради една чиния? Ама може, защото Бог казва, не Петър Веле. Масонските символи са прокълнати. Християни, които държат масонски символи в домовете си, проклятие държат домовете си. Християни, запомнете го, изхвърлете масонските символи от домовете си. Изхвърлете ги. Не искат да слушат. Не искат да слушат. Също така има такива, какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Ето, отиваме в дом на християни, които са от 50 години в църквата, доктор Фаус, Дон Жуан, не знам какви. Вие знаете ли доктор Фаус и Дон Жуан защо се прослави? Защото двамата са продали душите си на дявола. Ма това не го казват на децата, там като учат средно училище. Не го казват на децата. Продали са душите си на дявола, за да се прославят. И тоя сега да пуснем по телевизията една песен от какъв беше автора на Хотел Калифорния, защото нали, починал човека, нали, не се радваме, дай Боже да се е покаял преди да почине. Обаче това се пръска из домовете на християните, Хотел Калифорния, и малцина знаят какво е това в Хотел Калифорния. Един хотел, в който може да влезнеш, да ядеш, да пиеш, да блудстваш, да развратничиш, каквото искаш да правиш, но не можеш да излезеш от там. Оттам се излиза само напред с краката. И в този Хотел Калифорния се снимат окултни сатанински филми и сатанински песни и се пръскат по целия свят. И домовете на християните са пълни с тия песни на Хотел Калифорния. Дъщерите ви, синовете ви се възхищават. И когато кажем, свърли ги тия боклуци, не, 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 това са на сина ми, не, това е на дъщеря ви, това е на... Не може, това е положение. Брати и сестри, очистете домовете си, сега
Симеонка Роптая. Ние отидахме оня ден и свърлихме маса книги. Защо? Защото майка й каза, че е работила в печатницата и оттам си е взимала книги, които са крадени. Ама това са на Елин Пелин, това са на не знам. На кой ще да са? Крадени си? Ами крадени си. Айде, вън. И свърлете краденото от домовете си. И свърлете краденото от домовете. Казвам го, на мене като беше големата, как се казва това, градушка, на моя балкон се напукаха там няколко стъкла. Знаете ли, що се напука? Защото като правих остъкляването, един братовчет ми донесе един винкел, за да си направи. Викам, откъде го носи? Абе, не ме питай. Абе, откъде носиш този винкел? Абе, взимай винкела и си прави тук остъкляването. И сега се напукаха стъклата. Защо се напукаха? Защото този винкел е краден. Братовчет ми го е задигнал от негаде и ми носи винкел да си направи. Очистете, брат Христо, очисти къщата си от крадени неща. Паднал е неква гръм и е съсипал там неква къща и я дават по телевизията. Сигурен съм, че тази къща е правена с крадени неща. Не случайно ще падне гръм там. И утре, като друсне някое земетресение, всичко, в което има крадено, ще се срине, разберете. Господ ще се разправи. Затова, припомнете си първо какво Господ е направил с вас. Малко ли е това? Какво е това съкровище? Да повярваш, да намериш Господ. Малцина са тия, които го намират. Широк е пътя към смъртта. Широк е, който води погибел. И така Господ да бъде с нас, да ни помага и да очистим домовете си. От неща, които ни носят проклети. Стигнахме до 9 глава. Али до 9, брати, да не объркам. А, бо майче до 10-та, бе. А, 9-та са ви минали, 10-та. Да, 10-та сме. Не искам, братя, да не знаете, че бащите ни всички под облака бяха и всички през морето минаха. И всички в Моисея се кръстиха в облака и в морето. И всички ядоха една и съща духовна храна. И всички пиха едно и също духовно питие. Защото пиеха от духовния камък, който идеше подире им и камъкът беше Христос. Но към повечето от тях Бог не благоволи, защото бидоха изповалени в пустина. И това бидоха образци за нас, за да не бъдем похотливи на зло, както и те бяха похотливи. Не бивайте нито идолослужители, както някой от тях, за които е писано: народът седна да яде и да пие и стана да играе. Нито да блудстваме, както някои от тях блудстваха и в един ден погинаха 23 000. Нито да изкушаваме Христа, както някои от тях изкусиха и погинаха от змии. Нито роптайте, както роптаеха някои от тях и погинаха от изтребителя. Всички тия неща им се случиха, за да служат за образи, а бяха написани за поука нам, до които стигнаха краищата на вековете.
Затова който мисли, че стои, нека гледа да не падне. Друго изкушение вас не е постигнало, освен човешко. Верен е обаче Бог, който не ще остави да бъдете изкушени повече от силата ви. А заедно с изкушението ще даде изход, за да можете да търпите. Затова, мои възлюбени, отбягвайте идолослужението. Говоря като на разумни, разсъдете сами за това, що казвам. Чашата на благословението, която благославяме, не е ли общение с кръвта Христова? Хлябът, който ловим, не е ли общение с тялото Христово? Защото един хляб, едно тяло сме ние многото, понеже всички се причастяваме от един хляб. Гледате Израиля по плът. Оние, които ядат жертвите, не са ли съобщници на жертвеника? Какво проче казвам? Това ли, че идолът е нещо или че идолските жертви са нещо? Не. Но каквото принасят в жертва езичниците, принасят го на бесовете, а не Богу. Пък аз не искам да бъдете съобщници с бесовете. Не можете да пиете Господнята чаша и бесовската чаша. Не можете да участвате в Господнята трапеза и на бесовската трапеза. Или ще възбудим ревнуване у Господа, да по-силни ли сме от Него? Всичко ми е позволено, но не всичко е полезно. Всичко ми е позволено, ала не всичко е за пулка. Никой да не търси своята полза, а всякой ползата на други го. Всичко, що се продава на месарницата, я ще без никакво издирване за спокойна съвест, защото Господна е земята и онова, която що я изпълня. Ако някой от неверните ви покани и вие поискате да отидете, я ще всичко, що ви сложат, без никакво издирване на спокойна съвест. Но, ако някой ви каже това, идолска жертва не я ще, заради оногова, който ви е обадил, и заради съвестта, защото Господна е земята и онова, що я изпълня. Съвест разбирам не своята, а на другия, защото бива ли моята свобода да бъде съдена от чужда съвест? Ако пък участвам в яденето с благодарност, защо да бъда хулен поради онова, за което благодаря? И тъй, ядете ли, пиете ли или нещо друго, вършите всичко за слава Божия, вършете. Не ставайте съблазън ни за юдей, ни за елин, нито за църквата Божия. Както и аз угаждам във всичко на всички и не търся своята полза, а ползата на многото, за да се спасят. Амин. Така, може да се. Апостол Павел ни припомня тук за това, което стана в книгата Изход. Какво се случи, когато излезнаха, когато Господ се прослави, когато разтвори Червеното море и те минаха по сухо, когато нахълта фараона с армията и колесниците му и се затвори морето и ги издави. И когато видяха всичко това, изстъпиха на брега и огладняха и какво казаха? Доведе ни Мойсей тук да ни умори от глад. Докарани в пустината, за да измори от глад. А колко си бехме добре в Египет, при котлите с месо, при чесана и признам какво си там. Мойсей се разгневи, но Господ му каза: утре, по това време, ще им дам хляб от небето и им кажи да събират на човек по гомер. Един гомер е 2 кг и 200 грама. Един човек да яде по 2 кг и 200 грама от манната, която е имала вкус на медена пита. А вечер ще им пращам месо.
И знаете историята, вечер идваха пътпадъците, сутрин идваше. Но Господ каза да не събират повече и да не оставят за сутринта, но те събираха повече и трупаха за сутринта, а сутринта тя беше червясала и се вмирисала. И това беха те и ние сме същите. И ние сме същите. Едно ни каже Господ, ние правим друго. И знаете, още докато месото беше в устата и изпад падъци, ги изтреби Господ. И всичките тия примери ни са дадени за нас за поучение. 23 000 беха избити, когато Валам трябваше да прокълне Израел, обаче не можеше да прокълне. Валах му каза, прокълни го, той казва, не мога да прокълна това, което Господ не проклина. И не мога да благословя това, което Бог не благославя. И мен ми се обаждат по телефона, брат Петре, благослови ме. И аз ги благославям, обаче то не става. Аз чувствам, че няма никакво помазание. Благославям те, сестро, ама то нищо не става. Защо? Защото Бог не е абонат. Искаш ли да те благослови Господ? Иска. Смири се, бе, сестро, бе. Наведи се и се смири, бе. Стига с тая гордост, бе. Остави се от тая гордост. Аз знам това, аз знам, ама. Какво знаеш? Нищо не знаеш. Всичко тук пише, че не знаем и нищо. Нищо не знаеш. И това стана. И какво стана тогава? Валам даде нечестив съвет. Много трябва да внимаваме, защото Библията говори за николаитите, които са давали нечестиви съвети. Нечестиви съвети как да се спасяват душите, като, нали, чел съм, някъде не знам къде съм го чел, че пред всяка църква е имало момичета полуразголени и са канали хората да влезат на църква и да спасат. А сега какво е? Сега пък има хваления с музика, джазова музика, рок музика, заповядайте тук, по този начин ще спасиме младежите. И аз четех за един случай в Германия, един пастир описва, че решихме, казва, да привлечем, облекохме нашите младежи като тия по хипита там, нали, с покъсани дрехи с... И поканихме, направихме една покана да заповядат на рок-концерт. И изнесахме един рок-концерт в църквата. Като махнахме столовете, нашите младежи налегаха по край стените, идваха хора и легаха там такива младежи. Свърши концерта и той ги пита, младежи, харесва ли? Те кат, а нищо не струва. Тия концерти ги виждаме на рок-концертите. Ние мислехме, че тук нещо божествено ще има, вие копирате, вика, рок-концертите. Една лъжа, с която се заблуждават хората, че по този начин ще спасат хората. Като докарат света в църквата и света ще дойде и ще спаси. Нищо няма да става. Хората от света искат да виждат нещо друго в нас. Малко по-различно от това, което са те и от това, което те виждат около себе си. Обаче Валам какъв съвет даде? Не можеш да победиш този народ, докато не го накараш да сгреши. Как да го накарам? Намери красиви жени и ги прати там в стана да почна да блудстват и тогава Господ ще ги накаже и ще почне да ги наказва. И той го направи. Прати тия красиви жени, почнаха израелтаните да блудстват и започна мор. Измяха 23 000 души. И тогава Финеес, един от потомците на, мисля, че е син на Аарон, отиде да прободе с копието мъжа и жената, които в момента блудстваха, и така отвърна Божия гняв от Израел. Отвърна Божия гняв от Израел. И как сега идват, и имало конференция в Кричим, една жена американка им е говорила,
блудството не е грях. Какво говорите? Това, което е говорил Валам. Ама ето ги делата на николаитите. Делата на николаитите. И да не ви говоря колко оттам жени дойдоха и са разведени. Сега викам, мъжа ми е към нас, друг мъж набим и ми изгони. Защо? Ами та американка каза, че това не е грях. Това било удоволствие на тялото. Тялото било дадено за удоволствие, а душата да се спасява. И как се спасява душата, като цапаш и мърсиш тяло? Делата на николаитите не се практикуват по църквите. Това е истината. Това е истината. А какво казва Откровение Господ? Имаш това добро, че мразиш делата на николаитите, които аз мразя. Бог мрази делата на николаитите. Чрез съблазън да вкараме човек в рая. Няма да стане. Господ иска човека сам да дойде. Господ не се продава. Той не се унижава ние да правим такива търговски сделки, да му кажем, ела тука, има помощи, са пратили от Америка, та дано да се спасиш. И хората взимат помощите и си отидат и после са болни и викат да ми и идвах при вас, ама нищо не се получи. И знаете ли какви помощи взимат? Взимат по 10 чифта обувки. И ги питам, за кво ти са 10 чифта, бе, момче? Абе да има. Знаете ли какво стана това с 10 чифта обувки? Е, умре. Разбоя се, умре. И чифтовете остават. И като стоварахме помощите, една сестра ми нарамила моето яке. Викаме, къде бе? Ама това не е ли? Абе, остави ми якето. Тук наредихме на всеки стол по едно такова, как зимна такива полушубки или сакви се. И една мила сестра, е там седеше, дето сега е. Сестрата там. До това. Понеже нямаше много хора, тя си облече трита му. И така стана, викаме, сестро, за кво ти са три, бе? Ама нема да мога да ги износиш, бе. Ама те са дадени на тия хора. Тидах в Франция и с брат Пламен, там едни българи, подготвят един тир помощи за България. И отидахме при един арменец, той произвежда такива дънкови, нали, костюми и панталон и яка. И той казва, ето ви два палета, нали, двата палета е толкова, нали, готови, опаковани. Взимайте и карате там. А отидахме в една банка и те казаха, ние сега си сменяме цялото оборудване, взимайте таман да ни очистите столове, такива бюра, компютри, други работи, взимайте и карайте там. Прибирам се аз тук, тръгвам от там на товарения тир и некъде около границата този тир нещо се повредил и го претоварват на друг тир. И сестра Валя казва на пастира на една пловдивска църква. Закарвате при Петър Велев да стоварите половината тир при него. Ние сме отбелезали половината там и тогава другата част да отиде в Пловдив. Още чакаме тира да дойде. Закарал си той в Пловдив човека тира, отворил един магазин и продава дънковите комплекси там. Защото църквата имала нужда от пари. Отиваме ние пред един психично болен младеж да се молиме, какво работиш, бе, в един магазин, вика, продавам такива якети и това и това. Ама това да не е на един кой си пастир, ами негово е. Ами викам, трябва да напуснеш оттам. Защо? Защото си съучастник в едно престъпление. В едно престъпление си участник. Ама къде нема работа, къде да работа? Е, довиждам. Майка му се обажда от време на време.
Нема ли да дойдете да се молите за сина ми? Нема да дойдем. Напусна ли там това? Не е напуснал. Нема да стане. 8 милиона библии са напечатали в Англия и са ги пратили тук по църквите. И вместо да ги раздадат на народа, те ги продават. Те ги продават. Ама на църквите имат нужда от пари. Ама нема бе, Господ ще ви снабди с пари бе, не ви трябва това нещо бе. По инициатива на Людмила Живкова напечатиха 10 000 библии. 10 000 библии. И когато питаме къде са библиите, ами Светия Синод нареди, вика да ги складираме в църквата Света Параскева, за да останат, да се пазат за голямата скърб. Защото тогава няма да има библии да се пазат за голямата скръп. Абе, тия 10 000 са напечатени да се дадат на народа, да чете, да се просвещава този народ, бе. Какво правите ви? И затова Симеонка сега се сърди. Его, брат, ще ви каже, брат Георг. Един чувал е толкова. Евангелия, библии, малки евангелия в дома. Какво прави това тук, бе, се? Ами, некога ще ги раздава. Ама не ги раздаваш, ти си ги взимала от църквите и си трупала тука, трупала, трупала. Защо го държиш това тука? Защо го раздай на народа, бе, ще се спаси едно евангелие. На сестра ми се и подарили едно такова евангелие. И тя отворила го, той е роди, той он е роди, а какво ме интересува кой кой е родил, оп, в библиотека. Обаче минава време, един ден взима евангелие, я да ви да копиш, отваря, почва да чете. Ау, къде сме? Леле, какви християни? Почва да чете и повярва. Ето, така ще си спаси някоя душичка. Къде ги държите по домовете си тия библии? За какво ви са по 20 библии в дома ви? Аме, една на майка ми, една на дъщеря ми, една на не знам кой си една. Е, добре, 5, а 20 за кво ти са? Раздавайте ги, пръскайте ги. Погледайте домовете си и вижте дали не е също и при вас. Дали не е също. Говориме за това се даде на нас, за да може, ето, така ги предаше се Господ евреите, така постъпаха, вместо да служат на Бога. И тук искам да обърнем внимание нещо за друго изкушение вас не е постигнало, освен човешко. Верен е обаче Бог, който не ще остави да бъдете изкушени повече от силата ви. А заедно с изкушението ще даде изход, за да можете да търпите. Когато дойдат тези изкушения и изпитания, Господ дава изход. Дава да можем да търпиме. Когато усещах, че отвсякъде ме атакуваше лукавия, от роднини, от църквите, от работата, от полиция, тогава милиция, от комшии, от къде ли не. И аз викам, Господи, не мога повече да издържам. Но Господ ми даде един сън, че изкачва една планина и се катера по планината, пред мен върви някакъв водач, аз върва по него и се катера на мускули. И му казва, не мога повече. А той ме гледа отгоре спокойно и вика, аз знам, че можеш. Значи той знае колко можем и колко. Аз знам, че можеш. Още можеш. И с големи усилия се измъкна на площадката. Седнах на площадката, а той съвсем сериозно ме гледа и казва, а сега малко почивка и после продължаваме. И се сещам, че сънувах някакъв сън сега, и беше вчера, беше, че върва там по края една ръка с един старец и трябва да минем ръката, но не може, не намираме брод. И по едно време тръгнахме по един улей, такъв нагоре, където е било някога река и тя се е вливала там. И като се изкачихме горе, на върха, един град, който за мен е непознат град,
И като погледнахме долу равнината, долу се виждат села, разрушени заводи, разрушени градове, разрушени и съсипани. Не знам какво е това. Разрушени и съсипани. Като при война. Да се молиме Господ да опази, да ни опази. Другия сън е, че отивам на село, искам да мина, да отида към Света Троица, манастира, през реката, обаче има наводнение. Такова големо наводнение, че реката е покрила моста. И върви, вие сте виждали по телевизията как някой водата е стигнала почти до моста, до пътя, но минава все пак отдолу. Тук тая върви отгоре и не мога да мина. Има опасност в България да дойдат и разрушени, и наводнени. Защо? Защото народа не се кае. Виждате какво става? Убийства, хитруват, бият се, трепат се, крадат, изнасилват старци, баби. Сега, не взимайте отношение по тия неща, защото не знаем истина. Виждате, че един казва така, оня казва иначе, и съдите се чудят какво да правят, и миналия път говорихме, съдята съди на основание на свидетелите, а тия свидетели са противоречиви. Единия казва едно, оня казва друго. А едно време, знаете ли какво е било по време на фашизма, както те го наричат? Като излезе пред съдята, има една Библия и той казва, сложи си ръката на Библия. Закълни си, че ще говориш истината и само истината. И ако той излъже, ако излъже, заминава се. Шамара му е сигурен. Сега лъжат, мажат, не може и едното да е верно и другото да е верно. Единия говори едно, другия говори друг. И съдите се чудят какво да правят. И народа обвинява съдиите. Ама, а свидетелите? А свидетелите? Затова не роптайте и не кажете, много ми е тежък кръста, много. Нали знаете за този случай? Един брат ми е, ама Господи, ама много ми е тежък кръста, ама много ми е тежък. И сънувал сън, че Господ го води в един склад за кръст. Кръстове, да си избере един кръст. И той гледал този кръст, оня кръст, гледал ги, разглеждал ги накрая. Вземал един кръст и го понесал. Вика, това ми харесва. И той казал, синко, той е точно твоя кръст. Това е твоя кръст, а ти постоянно роптаеш, че твоя кръст е най-тежкият. Ами другите, що не взема някой по-тежък. И нашите проблеми винаги са най-тежките, а около нас също има с още по-тежки проблеми. С още по-тежки. И едни други да си помагаме в носене на кръста, не да се увиснеме на кръста и да пречим. Не ви е дадено по-голямо изкушение, отколкото можете да понесете. И той знае докъде може да стигнем. И тук за чашата на благословението, която благославяме, не е ли общение с кръвта Христова? Кръвта ли е на Господната трапезия или е символ? Какво пише тук? Кръвта Христова. Хлябът, който ломим, не е ли общение с тялото Христово? Тяло ли е, ли е символ? Защото един хляб, едно тяло сме ние, многото, понеже всички се причестяваме от един хляб. И аз чувам по амбоните. Това не е причастие. А какво е? Защо не сте прочели този стих? Това е причастие. Ставаме съпричастници с Христовото тяло и с Христовата кръв. Всички се причестяваме. Гледайте из Израел по път, по плът. Ония, които ведат жертвите, не са ли съобщници с жертвени? Какво прочее казвам и тук да се спрем на идолите? Идола какво е? Лъжа. Идола е лъжа. Нема такъв бог, нема никакви богове.
Има един единствен Бог и този Бог е нашия Бог, в когото ние вярваме. В когото ние вярваме. Некои беше, намерихме, ние ще ги намериме от сестра Симеонка на арабски или на турски за Аллах, нали, там е такива брошурки, понеже по амбоните се проповядва, че Аллах не е Бог. Аллах е същия Бог, който е Бога на Моисей. Само че там при тях не е Моисей, а е Муса, Бога на Аврам, там не е Аврам, а Ибрахим и така нататък. И на Соломона, той не е Соломон, а е Сулейман. И ние си мислиме, че те са други богове и те вярват друг Бог. Същия Бог е. Само има и за Иса Месхи. Иса Месхи е Иса Месията, който ще съди живи и мъртви. Но не го приема, че е Син Божий. И това им е грешката. Не го приема, че е Син Божий. Защо? Защото Аллах не имал жена. Ама Аллах има жена. Мъжа на Дева Мария е Святия Дух. Святия Дух е Бог. И какво става с идолските жертви? Ако ви покани някой от неверните, сядайте яще без да изпитвате за съвестта. Каквото се продава на месарниците, купувайте яще без да изпитвате. Но ако ви кажат, това е от принесено в жертва на Юпитер, на Сатурн или някой друг бог, не яще. Тогава, заради съвестта, не вашата. Защото вие може да ядете. Ако имате тая свобода и разбирате, че няма никакъв бог, че сте се помолили, благослови, освети, очисти тая храна. Благослови, освети, очисти тая храна. Но съвестта на другия, който като знае, че ти има знание, седиш на идолско капище и там ядеш заедно с жреците. И тук съм го казвал, той е пример, че по това време в месарницата са продавали и месото, което се е принасяло на жертвениците на идолите. И са го занасяли в месото и там това месо се е продавало. И затова апостола казва, купувате и яще от това месо. Но ако ви кажат, това месо е принасено на Юпитер или на Сатурн или на Венера, не яще, не заради вас, а за това, който ви е казал, защото той, неговата съвест ще се бори и ще се чуди какво да прави. Дали да яде, дали да не яде. И тук стигаме и до нашите идоли. Много евангелски християни мислят, че баща им, майка им и брат и сестра им, които са починили, са идоли. Идоли ли са? Идоли ли са, когато отиват като... Съжалявам, че трябваше да ги извада, но спомням си само Ноемин каза на Рут. Какво каза Ноемин? Той човек Воос не е лишил нито живите, нито мъртвите от своята милост. Не е лишил и мъртвите. Защото когато ние към мъртвите си оправим отношенията, пастир Чо казва, трябва да простиш на всички човеци, били те живи или мъртви, ако искаш да получиш сърен. Ако не прощаваш на умрелите, и Бог няма да ти прости. Трябва да простиш на всички човеци. Исус казва, ако вие от сърце не прощавате на човеците, трябва да простиш. Идола е нищо. Нема, нищо не е. Това, което е пренесено, е нищо. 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 Но тук в България не има такива идоли, освен ако има сатанисти, където принасят идоли на сатаната. Ако има такива, и да търсиме ползата, не своята полза и в тия неща, а ползата на другия, да не поставяме препънка пред брата или сестрата, да се препъват и
както казва в миналата глава, говори апостола там, пише, ако ще съблазна брат ми, няма да ям месо до века. Това обаче от друга страна Господ казва, за коли яш. Съвест разбирам не своята, а на другия. Защото бива ли моята свобода да бъде съдена от чужда съвест? Когато ни видят да ядеме от чужда съвест. И тук да кажа и за това, за Бог да прости, защото хората не отбегва го този въпрос, да не наранат некого, да не кажат нещо, да не обидат некого, за Бог да прости. Много хора говоря за православни християни, които си вярват, че като раздадат за Бог да прости, умрелите ще ядат. Не могат да ядат. Не могат, нека да ме чуят. Умрелите нямат зъби, нямат хранопровод, нямат стомах, не могат да ядат умрели. Това се прави за спомен, да си спомниме, да си спомниме за този покойник, наша родина, баща, майка и така нататък. Да си спомним. И има на много места в Библията, където евреите ядат, как се казва така самата дума, като на утешение, когато ядат като утешение за покойника или за този, който си е преминал. Но това не е идол, разберете го. Защото много протестанти си въобразяват, че като не ядат на погребение, като отидат, те са много чисти. Когато почина на Панчо майка му и отидахме на погребението, пастира, който беше, нали, там, и Натка Вирчева беше, и други сестри и братя, и ме питат мене, нали, след погребението се отива там в едно место, където хората се подкрепат и си говорят, за покойника, какво било, що било. И тя ме пита, брат Петре, ти сега какво? Ще отидеш ли да ядеш? Ами ще отида, защо? Какво ще стане? И аз ще дойда на Вирчев. Обаче пастирите духнаха и бегат. Ма къде бегате, бе? Не, ние не ядеме такива работи. И защо, бе? Защо? Служиха там масата и аз казах, Господи, благослови, освети, очисти тая храна, спомня ми си с добри чувства за сестра Ганка, прекрасен човек беше. Кротичка за пример на всички християнки. Кротка, като боболечка, дето вика народа. Като агънце кротка. И какво като ядохме костъра? Навир, че жена му яде, той не яде. Другите, какво стана? Идолско ли е това? Не е идолско, бе, не се плашите. Не се плашите. Защото като ви кажа, че е идолско, във вашата съвест почва война. Олеле, какво става? Срещаме една сестра там на село и казва, брат Петре, сънувах мъжа ми, че е гладен и аз сега направих тук една нещо, питка ли, баница ли, да разнеса, вика, за Бог да прости, ама сестро, той няма да яде, бе. Той няма да яде. Аз ще си спомня за твоя съпруг, нали, с добри спомени, така както казва народа, за покойник е ли добро или нищо. Аз си спомням, че беше добър човек. Но той няма да може да яде. А ти вярваш ли, викам, че Исус Христос е Божий син? А тя ми отговори. Ами може и да е имало такъв човек, но не е много сигурен. Вие разбирате ли какво се получава? Хората вярват, че умрелия ще се наяде. А може и да е имало Исус Христос, ама не е много сигурен. Какво е това? Ама страшно невежество. Страшно невежество сред този народ. Страшно невежество. Ходихме на погребението с Димитър Куличев
при едни адвентисти в... Кое село беше тук? Те адвентисти, ама техния пастир не искал да се занимава с тех босманци. Нали, погребаха човека, той каза няколко думи, аз казах няколко думи. И ни поканиха след това там в залата и го питам, Личев, ядеш ли на погребение? Ям. Защото и аз ям. И какво? Отидахме, седнахме, поговорихме с роднините, с родителите, с близките на покойника. Вярвате ли в Бога? Ами, може да има някаква сила. Няма някаква сила. Има Бог. Има Бог всемогъщ. Имаше един брат Трайчо, който обичаше да ходи от 50-ната църква по селата точно на погребението. И той каза, брат Трайчо, защо ходиш точно на погребението? Защото на погребението душите са готови да слушат. Слушат! Като отида в кръчмата да им говоря, те се смеят, бега от тога не ми говори глупост. Но като отида на гроба и на погребението и почва да им говоря, ей, хора, видяхте ли къде отиде вашия близък? Там, земята. Знаете ли защо? Защото Бог е казал, пръст си, от пръста си взел и пръста ще се върнеш. И да знае, че и нашия ред, и твой, и мой, и твоя ред ще дойде, там ще се върне. Там хората са готови да слушат. Или както ми се даде този сън, желязото там е нагорещено и може да се обработва. А там, където е в театъра и в цирка, няма да се обработи желязото. Няма, то е студено за Бога. То е студено и не може да се обработи. Ако аз участвам в яденето и благодаря на Бога и казвам благослови, освети тая храна и благодаря ти за тая храна, благодаря ти за това питие, а другите какво правят? Съдят ме. И какво съдят? Моето благодарение. Съдят моето благодарение. И аз знам, че и тук между нас има такива сестри, които съдят моето благодарение, че аз съм мял там в Бусмица. Съдят. Аз съм благодарил на Бог. И после като изядат шамарите, питат, ма чакай, какво направихме? Ми защото вие даде ли ви Бог право да съдите? Кой ви каза да съдите? Кой ви каза да съдите? Ето точно това е. Той благодари, а другите го съдат за това, че Господ е благодарил. Ядете ли, пиете ли всичко за Бога, за слава Божия вършете? Ядете ли, пиете ли, не ядете ли, не пиете за слава Божия вършете? А не си въобразяйте, че като не ядете и не пиете, ама вие сте станали много големи светици, особено сестрите. Ние не ядеме, ние не пиеме и сме много големи светици. А като дойде време, се разболеете и само ви попитам колко пъти изневери на мъжа си и тя е ми 5-6 пъти. А не яде за умрела, а изневерила 5 пъти на мъжа си. А правихте ли содомски грехове? Ами правихме. Аз ви казвам истината. Е, сега бехме минали месец в един дом и питаме брата, правили ли са такива содомски? Еми и тя пише тук в Библията, жена ми ми принадлежи на мен и аз мога да правя с нея какво си искам. Тялото на жената принадлежи на мъжа и мъжа може да прави с нея каквото си иска. И тялото на мъжа принадлежи на жената и тя може да прави с него каквото си иска. Така ли пише? Каквото си иска? Ма не, то се подразбира. Ма не се подразбира, то пише. Тялото на жената принадлежи на мъжа. Тялото на мъжа принадлежи на жената. Но не може да се правят содомски грехове, а се правят. А се правят. Това е, казвам ви го, да знаете.
И когато ги запитаме те, питаме там един пастир, а ти правил ли си ги тия суда? Нямате право да ме питате! Нямате право да ме питате! Защо бе, чакай! Ето, попитай ме и аз ти кажа, не съм ги правил тия номера. Защо скачаш? Защо скачаш бе, пастирю? И така, важното е какво да направим. Да не ставаме съблазън за юдеи, съблазън за мюсюлмани, съблазън за православни, съблазън за католици, съблазън. Да не ставаме за съблазън. Защото ние не знаем какво правим понекога. Казвам и това, като стане едно погребение, след това свещеника отива в православната църква в дома на покойник и там се принасят молитви, свети се вода, поръсват се всички, които са били за очистване на дома, слага се трапезата и се молят на и се молят върху трапезата. Господи, благослови, освети и очисти тая храна да бъде вече за здраве на тия хора, които има и по чаша вино и казват, е, защо па има вино? Защото е писано некъде в притчи, на умъчнение дай чаша вино, за да може да се утеши от скръпта си. Писано е, не може да го отмените. Вие може да се членове на въздържателно дружество, по-добре е да не пиете. Обаче, какво става, когато отиваме ние на такова погребение? Добратата, евангелските християни, не, ние на идолско не влизаме. Какво е идолско, бе? Ела да чуеш и да видиш дали е идолско. Да чуеш какво се чете, какво се освещава храната. Чрез Словото Божие и молитвата. Това се освещава. Кога ставаме за съблазън на юдеите? Ами когато ги отричаме, когато говорим с тех и им казваме, абе вие сте убийци, бе, вие сте убили Исус Христос, бе, вие сте такива и такива и такива. И те усещат омразата в сърцата. Те не може да не я усетят. Те усещат омразата, че те са евреи, че те са престъпници и не знам какви са. И тогава сме за съблазън. А какво трябва да направим? Добре вярвате и ние вярваме в същия Бог. В същия Бог. Ето аз бех в Израел, в едно еврейско семейство. И там събраха 20-30 души. Обаче те казват, абе, ние не може да вярваме, евреин не може да вярва в трима богове. Вие не можете да разберете, християните, че нито един еврейн няма да се съгласи да вярва в трима богове. Ма няма трима богове, бе, човек. Няма трима богове. Това е яйце ли е? Яйце. Колко е? Колко яйца има в ръката? Едно. Това яйце има ли черупка? Има. Има ли белтък? Има. Има ли жълтък? Има. Жълтъка белтък ли е? Не. Белтъка жълтък ли е? Не. Черупката жълтък ли е? Не. Е. Едно ли е яйцето? Едно е. Е, кой искаш да кажеш? Еми това, което ви казвам. Отец не е Сина, не е и Святия Дух. Сина не е, Отец не е и Святия Дух. Святия Дух не е, Отец не е и Сина. Обаче те тримата са едно. Едно божество. Триединно божество. И какво стана след тия истории, след тия посещения там? Обаждат ми се от Израел. Още едно семейство е повярвало. Още едно семейство е повярвало. Ето тук идваше един Йосиф. Цецка знае, е там сядаш. Много здраве имаш от еди кое си семейство. Антония, Мони, дъщерите, зетевете, всички повярваха и сега са в евангелската църква. Всички повярваха. Ако бе ги презрел и казал, къде бе, аз не ям с юдей, тия юдей. Нали, какво да ям с тях? Как ще чуят?
или сестра не живее, кани тук, те имат нещо, как се казва, Рамазан ли, какво беше техника. О, ние се оскверняваме. Събраха се там вътре 30-40 души в дома. Млади, стари, и аз им казвам, както е писано в Корана, пише в Корана, Мойсей говори, Бог ще издигне и след вас един пророк, който не слуша този пророк, Бог ще му търси сметка. А този пророк е Мохамед. Не е Мохамед, той е пророк Исус Христос. Той е пророк Исус Христос. И те се споглеждат и викат, ей, той е чел Корана. Искате ли да приемете Исус? Искате ли да сключите мир с небето и Бог да ви благослови? Ами искаме. И вие знаете, целият дом и род сега, синове, внуци на Неджибе, е кво? И кво стана аз, като отидах и ядах там на техната трапеза? Оскверних ли се? Оскверних ли се, като ядах на трапезата им там? Какво са направилите? Възпоменание за жертвата на Авраам. Само, че при тех е Ибрахим. Само, че им казвам, скъпи мои мюсюлмани, вас са ви излагали, че Авраам е занесал Измаил там да го сложи на жертвени. Ама не Измаил, а Исак. Това е истина. Това е истина. И когато страним от тех, ето сега идват мюсюлмани, идват араби, ние с презрение, сега, как се казва това, Хусан. Хусан от Египет. Ами ние като се гносим от него, как ще стане тая работа? Как ще му занесеш да му благовества на човек, от който се гносиш? Аз бех наежен и настроен против тия арабите, поради войната, 6-дневната война, и тук нашите журналисти лъжеха, лъжат на порази. Египетските военни въздушни сили свалили днеска 100 самолета на евреите. Свалили са 200 самолета. И после като отивам там, какво се оказа, че техните самолети са били потрошени още на летищата и са свалени през цялата война 19 еврейски самолета, от които една жена, пилот, изтребител и то бремен. Тя катапултирала с парашут и те са я хванали и там пишеха вести, че тя е бремен. Настрой се срещу тях и когато отидах так, Бог ме прати при тях. Защо? За да падне от мене една лъжа, една измама, една омраза. Омраза. И се оказа, че в Египет живеят 8 милиона християни. 8 милиона от различни деноминации. И на Цветница бех в една евангелска църква и там имаше на всеки стол по един клон. Палмов клон. Палмови клонови. И като само, че не са по-толкави, а е толкави клонови. Нали? С палмите. И като си тръгнаха от църквите хората, по целия град, виждаш хората носят палмова клонка и си отиват. И бехме поканени от брат Майер, се казваше той. Отидахме у него на гости, той служи палмовата клонка на масата, на гости ни, говорихме за вярата, отвори Евангелието, четахме там, араби, араби, ама мюсюлмани, не мюсюлмани, пардон, не мюсюлмани, а християни. Арабия ма християн. И така, мразите ли арабите, мразите ли мюсюлманите, мразите ли юдеите? Не сте на прав път.
Не сте на прав път, точно това иска да ни каже. Да не бъдеме за препънка нито на юдеи, нито на араби, нито на мюсулмани, да не бъдеме препънка. Аз бех намразил германците, да ви кажа, изповядвам го като грях. От филмите, които обичах да гледам по това време като ученик, имаше много филми колко жестоки са германците, какви поразии са правили, как са изнасилвали хората там по Украина и по Русия и така нататък, как са горели, мъчили хората. И обикновено ги даваха стегнати в униформа с автоматите или с шмайзерите, защото на немски мисля, че е шмайзер, и с тия шапки извити така. Нали? Обаче Господ ме прати в Германия командировка. И като отивам на границата, гледам ги на границата, се наредили на перона същите фрицове. Викам, ето ги тия фрицове. Наредили са автоматите и един се качва във влака и почва да говори, проверили документите, паспорта, и почва да говори нещо, ама на те такъв им е говора, на тех на висок език. Говорят, гърмат. И това, който ни придружава, имаше всеки вагон, имаше човек, който е от ЖП-то, знае немски език и придружава пътниците. Викам, бай Василе, това защо се кара сега? Той вика, не се кара, а ти пожелава приятно прекарване в Германия. Ма викам така да каже, не да ми се кара, викам, какво се е развикал. Отивам на квартира в Германия, там в една стая, влизам вътре, отваря се вратата и хазайката вика, е тук, че спиш, едни ръце събрани за молитва. Ама вие вярвате? Ами вярваме, ами защото аз вярвам. Така ли? Ами я кажете, викам, вие обичате ли другара Хитлер? Абе, вика, какъв другар бе? Той е разбойник, вика, прати сина ми и дъщеря ми на фронта. Убиха сина ми, убиха, вика, и мъжа ми. Как да го обичам? Обаче тук ни се насажда на всеки филм. Те са жестоки, те са зверове, те са такива. Как да го обичам? Ето, човеци, ама също като нашите. Ама те мразат българите, ама нищо подобно. Не ме мразат. Изпратиха ме, идваха там на това на... Имахме изложба в Дрезден. Ама едни българи, вика, тук ги изгонили, германците били ги изгонили. И питам там шефа, абе шефе, защо са ги изгонили нашите сънародници там? Защото се напили, вика, и повръщали там по спалните и направили памети. И уния германци фърлили един бой, ги изфърли на улица. Ми за това. Ако така постъпиме в Франция, нема ли да ни изфърлят по същия начин? Нема ли да ни изфърлят? Затова прегледайте сърцата си. Дали нямате в сърцата си омраза срещу германци, срещу руснаци? Сега се насажда омраза срещу руснаци. Омраза срещу руснаци. Те са виновни за всичко. Руснаци са виновни за България. Те ограбиха България. Те не знам какво направиха. И се насажда омраза. А тоя народ, измъчен и руски, и украински, сега политиката не можем да я разбереме, защото тя е много... самата дума политика означава разцепление и разделение. Партия означава разцепление. Отделна част от... или преведено на християнски език – секта. Всека партия е една секта от народа. Дали е БСП, дали е ДСП, дали е коя ще е, тя е секта, тя е част. Тя е една частичка. И почнеш да се занимаваш с политика, почнеш да участваш в това разцепление. А ние трябва да почитаме, да уважаваме всички хора. И юдеи, и елини, и араби, и евреи, и гърци, и китайци, и американци.
и американци. Защото американците, ние се молехме тук за евреите, Господи, мир в Израел. Не знам, помните ли, тук се даде едно видение. Няма да има мир в Израел, защото евреите в Америка преследват християните. Преследват християните. И аз попитах там тия, които по... Има ли такова нещо в Америка? Ами има, вик. Има. Той е свещеник, за който се молиме. Той си направил къща и решил да се събират в къщата. Ми служил отгоре един кръст. И веднага дойдоха и го глобиха там и са го глобили. Защо е служил кръст отгоре на къщата? Защо е служил кръст? Не може. И в некои щати са изкъртили, некъде ми казаха, в некои щати е имало Библията, паметник на Библията. И на този паметник са написани 10 Божи заповеди. Една Библия на едната страница и на другата. Взривиха паметника и го унищожиха. Унищожиха. Счита се, че това го правят тамошните евреи. Какво да правим? Сигурно има и там евреи, които са порядъчни хора, както сега ние се молиме за Йосиф. Аз вярвам, че този човек и баща му, ето сестра му, майка му, сестра му свидетелства, както си се е молила, почва да говори на чужди езици и усеща помазание и сила върху себе си. Сила и помазание. И ме пита, какво е това? Едни тръпки, некакви приятни тръпки, нещо много приятно. Посещение на Святия Дух. Хилда, не бой се. Господ е с тебе. Да не сложим за съблазън на никого. Това иска Господ от нас. Това ни препоръчва апостола. И да търсим ползата на другия, а не нашата полза. Дали имаме ние интерес, дали имаме полза. Но огледайте сърцата си, брати и сестри, защото аз съм имал омраза. Имал съм омраза към араби, към германци, настроения, които Господ ме прати там, да видя, че не е така. Както аз съм мислил и съм се заблуждавал, а тая омраза ми е била насадена от филмите и от пропагандата тук в България. И затова сега отделно правителството на Русия, каквото и ще да е, обаче руският народ, какво дял има в тая работа? Един на Украина, какво украинците, човеци като нас. Имам един спомен в Украина, като бехме в Одеса, седнахме там на един ресторант да вечераме и си говориме. И дойдоха двама мъже и казаха, може ли да седнем на вашата маса? Викам, да, може, заповядайте. И като не чуха, че говориме, те викат, ама вие да не сте грузинци. Викам, не, не сме грузинци, а сме българи. Българи! О, какво е? Тая вечер сте ни на гости. Тая вечер сте ни на гости. Оказа се, че те са таксиметрови шофьори. Качиха ни в колите и викам му на това, отиваме ли? И ни закараха на края на Одеса. Викам, ей, да ни закара да ни утрепат нека. Отидаха пред блока и на блока, както са звънците. Тът-тът-тът-тът-тът. И они хората излезнаха отгоре на балконите. Какво има? Имаме гости от България. Имаме гости от България. Отиваме, сложиха масата, имаха деца, събудиха децата, и късно, те толкова деца. И всеки носи на трапезата. Един носи кисели краставички, другия баница, другия... И тая трапеза се напълни от целия вход. Един път донесе една гармошка, хармоника,
Почнаха да свират, почнаха да играят, почнаха да се веселят хората. Българи имаме от... И викам, добре, защо ни посреди, вие не ни познаете. Ами вие сте за нас повод да се поразвеселим малко. Е, как да ги мразят тия хора? Кажи ми как да ги мразят. Защото те са украинци, Одеса е Украина. Защото не са заедно с руснаците. И тия неща аз и ги спомням и хората, абе не ги разказвай. Защо да не ги разказвам? Обаждат ми се по телефон, нема да даваш примери с мюсулмани. Ще давам с мюсулмани. Отивам на Сърница. С зила затънах там в една нива, защото е такова време. Вече не се вижда къде е шосето, къде е пътя. И аз карам на некъде и право в нивата и заорах там и не мога да излезе. И дойдоха едни хора, донесаха ни толкова големи талпи, сложихме под гумите и изкарахме зила на шосето. И аз бъркам да й плащам нещо, да ви... А не! Защо го правите? За Аллах. Какви са? Мюсулмани. Българо-мухамедани. И докато ние се оправяме колата, по едно време един иде с един котел. Какво бе, човек? Един котел с топло мляко. Абе, вие сте измързали да пиете, вика, по едно топло мляко. И ни раздаде там по една паница топло мляко. Еми аз го помня, това цял живот ще го помня. Българо Мухамедан е от Сърница. Нема да даваш такива примери. Защо да не дам? Защо да не дам? Защо да не дам? А да давам примери като на Кръстюли. Дето на границата помоли един българин. Абе, пусни ми да мина, защото ми се свърши и бика бензина да мина през границата, за да мога да си налея бензин. Иначе ще трябва да бутам колата. Той ме погледа. Епа, ще буташ? Българи. Епа, ще буташ? Това ли да дам за пример? В Египет един човек паднал на тротоара и така лежи. Мина ми мисъл, обаче винаги, когато ми е минавала някоя мисъл и не съм ме изпълнявал, след това съм съжалявал. Той човек сигурно е жаден или нещо, да я да му купа един сок или малко вода да му занеса. Обаче те минават, там гледат хората и аз си заминам. Точно на същото място, на другия ден, ремонтирахме колата на посланника и той ми казва, иди до пирамидите да я пробваш. И аз отидах до пирамидите, направих един кър... Пирамидите са на 25 км от града. И като се връщам точно на същото место, тюх-тюх и колата спре. Колата спре. Идва едно дете, е толкова, може би е на 5 години. И аз съм дигнал капака и той ми сочи дълкото и вика ена-ена. Ена значи тука на арабски. Викам, бега тука, бе, ена-ена. Той пак се завърти и дойде и вика ена-ена. Дигнах аз капачката и наистина една ламарина са служили там, защото има един, аз не знам, там в Либия, брат Христо знае как се казва, 50 дена духа вятър от пустинята и макар, че прозорците са като тук, каквото ги правят сега, нали, много добре отикнали, като се не дадеш, почва да ти хруска в зъби. Много пин прашец, 50 дена духа. И за да не се напълни вътре делкото с такова, се сложило отгоре една ламаринка. Ама е трябвало да сложат една пластина, която да е пластмасова някаква, не е ламарина поцинкована. И тя се е разместила, да, на късо и акумулатора е свършил и аз не мога да мърна. И тоя е на една изчезна, отиде се. По едно време търчи отново детето и след него един мъж. Носи един акумулатор и два кабела. Сложи ги там акумулатора на калника, двата кабела и запалиха. И пак бъркам да му плата. Не, но
Защо? Заради Аллах. Кой постъпи правилно? Аз ли постъпих като свещеника и като равинина? Викаме, този човек как е паднал тук и си забина. Или този мюсулманин дойде и ми помогна и си запали колата. Кой постъпи по-християнски? Без да са християни, те правят това, което Господ е заповядал. И сега, ще ми се обадат пак по телефона. Няма да даваш примери с мюсулмани. Давам, защото няма да го забравят това. Тия неща не се забравят. Тия неща не се забравят. А такива неща, където са ми правили мизери тук, искам да ги забравя. Искам да ги забравя. Такива неща, където слизам по стълбите на Бачо Киро, там и ме сочи, там е. Той е болшевишки агент, комунистическо куче. Искам и това да забравя. Майор Никол, ти си англо-американски шпионин. И това искам да го забравя. Не искам да го помня. А те са българи. Ти си англо-американски, ти си болшевишки агент, ти си не знам къде. Защо? Защото не се кланям на тех. А ония хора не ми се кланят, а ми помагат. Същата работа бех в пустината. Пътувам там в пустината и колата завре. Спрех там на магистралата в страни. Никой няма. Само надалече една къща там, до магистралата. Идва един мъж. Какво има? Викам Майя. Майя на еврейски е вода. Майя. На арабски. На арабски, не на еврейски, извинявам. На арабски Майя значи вода. И аз бех научил малко някакво. Майя. Вика момент. И по едно време той иде с едно канче. Викам, о, той ми носи едно канче вода. Какво си въобразява? Дойде има канчето празно. Викам, какво става с Майя? Момент. След малко виждам, че идва една жена с една бъчва на главата отгоре. Нали? Един барел на главата. Мъжа носи канчето, жената носи бъчвата. Свали я той. Напълнихме, сипахме вода, избрала водата. Пак бъркам. Да ти плата. Моля ти се, поне 5 долара. Не. Не. Заради Аллах. Е, братя християни, правите ли го това? Нема ли тия мюсулмани да се изправят пред Бога и да кажат, ей, вижте тия какво правят, а па вижте какво вие какво правите. Вие какво правите? Когато некой е закъсал, заминавай. И сега така много хора казват, аз не спирам. Защо? Защото ще ме набият и ще ми вземат колата. Ако видиш некой, че е закъсал. Дъжд като из ведро. Карам аз колата и там на едно место в Камарци при поделението баща ми вика, спри! Викам, защо? Абе спирай веднага, ти казвам. Спирам аз, какво е? Абе ти не видя ли? Какво да видя? Абе дължен си да видиш. Ама като река тече вода и аз само гледам осовата линия да се държа до осовата линия и да не мина на срещата да се удара в некои. Връщай назад. Връщаме се назад. Един зас се обърнал нагор с колелата в канавката. Едно дете, една жена, така треперат и мъжа и то така отгоре ги вали. И те треперат и се чудят какво да правят. Баща ми застана на шосето и дига ръка. Никой не спира. Никой не го интересува. Вие разбирате ли какви сме станали българите? Егоисти. И той застана на средата на това. И каза така. И спреха някакви. Какво е? Ама, тук хората са обърнали. Добре. Събрахме се ние, фанахме това. Заза, той е лек. Натигне, оп, на шосето. Съжаляваме, ама преоблечете се тук, ако имате нещо от дяло, увидите се,
Я пробвай дали ще запали. Пробвай, първо запали. Карай, да те видим, че си тренал. И през това време, аз се връщам, нали, в колата и баща ми вика: ей, какви хора сте? Ама не го видах, бе. Ама трябваше да го видиш, бе. Ма отваряйте си очите, гледай налево и надесно. Когато един човек е затънал в нужда, трябва да го видиш. Едно време шофьорите, като некое, спираме, един-двама спираме, колега, какво става, имаш ли нужда от помощ? Помагаме се един на друг. А, викам, сега не може, защото като спра, мога да ме набият, да ми вземат колата. И какво е станало с българите? Къде сме? 70-80% на преброяването са се идентифицирали като християни. 80%. А какви християни сме? Какви християни сме? И сега да не говорим и за другите проблеми и нужди. Кой с нощи казваха нещо, че трябва да го лекуват някакъв човек, че там, ама му искат 3000 лева. Вика, аз нямам 3000 лева. Нали, показах какво. Нема ви къде да ги взема 3000 лева. Какво става с България? А защо е така, се каже брат Христо. А брат Христо, защо е така? Грехът е виновен. Грехът. Защото грехът е навлезъл дълбоко в бита на този народ. Дълбоко. И не е само книги, не е само железа, не е само болтове и гайки. Във всеки дом има крадени неща. Ама във всеки дом може да има химикалки или листа за такива отпишущи, но всеки влачи дома и носи. И носиме и мислиме, че Бог не ни вижда. А това Господ го мрази. Господ иска да бъдеме точни. Да, кажи, брат. Говореше за всички тия свидетелства. Някъде в Яко пише: вяра без дела е мъртва. Тоест, като вярваме, ако не върши дела, вярата ми е мъртва. Еми, сега ние за това постоянно говориме, но има едно неразбиране, понеже Радко Личев го няма, не е редно да говориме, но той набряга на вярата и е прав да набляга на вярата, защото без вяра не може да се спаси и никой няма да види лицето на Бога. Но има хора, които не обичат посланието на апостол Яко. Те просто не го обичат. И знаете ли защо не го обичат? Точно е за тия думи. Вяра без дела е мъртва. Вяра без дела е мъртва. И аз питам, нали, когато Господ Исус Христос слезна от планината на изкушението и отиде при народа, той какво каза? Вярвайте и не се притеснявайте. Така ли каза? Какво каза? Покайте се! Когато излезна Йоан Кръстител на реката Йордан, какво каза? Вярвайте и не се притеснявайте. Какво каза Йоан Кръстител? Покайте се! Когато на Петдесетница апостол Петър застана там и каза, те казаха: какво да правим, братя? Вярвайте, не се притеснявайте. Така ли каза? Покайте се! Това е истина. Обаче тая дума покайте се минава по край ушите ни. И даже и не я разбираме какво значи покайте. Аз съм се покаял. Едно момиче имаше тук парализирано. Как се казваш тази улица? Добротич. Парализиран. И ние решихме да постим и да отидеме да се молим за нейното изцеление. Но когато влезнахме в дома, майката каза: братя, сънувах сън. Дойдоха двама лекари и казаха: няма да лекуваме дъщеря ти. Идваме на визитация. И тогава аз си казвам, тая нощ на мене Господ ми каза, че дъщеря ти няма да бъде изцерена,
Защото ти живееш незаконно с някакъв мъж. Блудстваш. И тя казва вярно. Живея с Димитър, който е от 50-ната църква, новороден и кръстен със Святия Дух. Ами викам, ти си вдовица, той е ергенин, поженете се. Ама той не иска. Еми той като не иска, ако искаш дъщеря ти да оздравееш, не трябва да се тръпнеш от него. И той ме среща по улиците, Димитър. Абе, ти какво си говорил с моите приятелки? Викам, ти си ергени, тя е вдовица, може да се ожени. Поради вашето мърсуване, нейната дъщеря е парализирана. Чуваш ли какво ти говоря? Оженете се. Как се ожени, вика бе, тя е по-дърта от майка ми. И какво правиш при нея, бе? Като е по-дърта. Няма проблеми, за любовта няма граници. Нали, има такива истории, нали? Ергени на 20 години, жена му на 50. Той се оженил заради интереса там, както и да е. Оженете се, узаконете се, няма проблем. И отивам аз един ден на Бачо Киро и на вратата тази майчица ме спира и вика: кога Бог ще изцели, ама така заповеднически, кога Бог ще изцели дъщеря ми? Викам, когато се покаеш. Аз съм се покаяла. А живееш ли с Димитър? Еми живея, да. И тая жена покаяна ли? Какво разбирате под покаяни? Аз съм се покаяла. Какво си се покаяла? Какво си се покаяла? И нема. Добре, аз сега отивам в Швеция, бених им е там, Бог ще и цари, ще видиш. Вие не иска да се молите. Ние не искаме, ние се молим, ама нема ефекти, нема полза. Сестро, оправи живота си да бъде дъщеря ти царена. И имах един сън и казах и съня, че точно до техния апартамент една бездна надолу и до бездната на брега стои един ангел и казва: хвърля ли някой долу, оттам излизане няма. А техният апартамент наклонен към тая бездна и стената от картон. Това ми беше съня. И казвам, ще се плъснеш долу и оттам няма да може да излезеш. Аз съм се покаял. Отидаха в Швеция, Бени Хин се молил, нищо изобщо не се е молил. Е, Пламен ще ви кажа колко се е моли Бени Хин за боли. Не дават на болните да се докоснат до него. Какво стана, бе? Сега Осборн е в Белград, отиваме в Белград, Бог че и цари. Отидаха в Белград, върна. Какво стана? Ами не, нищо не стана. Ами сега отиваме, вика, в Швейцария, ще и правят операции, ще сложат тук на главата една пластина и тя ще се дигне и ще проходи. Сложиха и пластина, нищо! Защо ви говоря? Господ казва, няма да я цера. Няма да я цера дъщеря, и докато майката буст. Не може. Бог не е за подигравка. Но тя казва, че се е покаяла жена. Тя казва, че се е покаяла. А какво значи думата покаяние? Промяна. Промяна. До вчера си вършила тия грехове, от днеска спираш. Спираш! Ако искаш да се покаяла, иначе е фалшиво покаяние, лицемерие. Казвам това и повтарям тия неща като примери, защото се сърдите, ама защо дъщеря ми, ама защо она, ама защо сега се обажда в... там се обади от Пещера. Абе, баба ти, като каза, че напуска партията и че ще хвърли билета, хвърли ли? Ама не знам къде е. Не знаеме къде. Не знаеме къде. Отиваме тук в един дом, един човек, Паркинсон, и прави така, целият. Викам, какво си работил? Летец съм. Военен летец. Ти си бил член на партията? Да. Имаш ли партийна книжка? Не знам къде е.
Дъщеря му бръкна от едно чекмиче и извади два партийни билета. Един на БКП, един на БСП. Сложи ги на масичката и аз ги отворих и гледам. Всеки месец човека си плаща по 20 лева членски внос. 20 лева, 20 лева и си член на БСП и член на БКП. И по едно време дъщеря му отиде некъде, донесе ни такива големи ножици и с ножице така. Кръц, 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 нарежа ги на той така каза. Кво правиш? Не ти трябва това, татко. Татко, това не ти трябва. Помолихме се за него и след около една седмица тук един мъж седи тук на този стол и казва: ей, ма ти не ме ли познаваш? Ма кой беше? Ма Круме, ти ли си? Абе аз съм бе, гледай. Паркинсона изчезна. Изчезна бе. Сега тази сестрайка не знам къде е. Имат проблеми. Еми, като не знаеш къде е, няма да се оправят нещата. Какво е това? Това е идолопоклонство. Не може да се служи на да пиеме от чашата Христова и от чашата на Антихриста. Кому е служила тая партия? С кого се е борила? 62 000 храмове евангелски, православни, католически в бившия Съветски съюз са сринати с земята. 62 000 храмове. Сега ги възстановяват. Между които и храма на Христа Спасителя в Москва. На 5 декември, по случай рождената дата на другаря Сталин, са го взривили. Да угодат на другаря Сталин. Сега го възстановиха по времето на Елци. Възстановяват. Ще се унищожи ли християнство? Няма да се унищожи. Защо? Защото Господ е казал. Портите адови няма да надделеят на църквата. Няма да надделеят. Няма да станат. Всичко се възстановява отново. Но покаяние. Ама не знам къде. Еми като не знаеш и пъшкаш. Не знаеш, пъскаш. Защо ти са? Защо си? Защо ги криеш? Колко пъти ходихме в тази едно Лазар Димов ли беше някакво село там при една стра Елена. Абе, кво стана с партина? Еми не знам къде е. И си е болна, и си е болна, и все по-болна, и все по-болна. Виж, сестру, нема да стане, виждам. Не може да пиеме от бесовската чаша и да пиеме от Христовата чаша. Не може, разберете. Не може. Има членове на партията, които са вярвали в Бога, покаяли се, повярвали се, ще ни изпреварат в небето. Ще ни изпреварат в небето. Но ние, които държат тая политика е, знаете откъде идва, от масоните. Това е едното крило на Антихриста, се казва материализъм, комунизъм, а другото крило е окултизъм и масонство. Това са двете крила на Антихриста. Ако членувате на едното место или на другото, вие пиете от бесовската чаша. И искате да пиете от Христовата чаша. Няма как да стане. И за това говориме. Окултни практики. Окултни практики. Какво означава? Пиене от бесовската чаша. Ходене по врачки, гледачки, магиосници. Пиене от бесовската чаша. Сестра Цецка може да ви разкаже. Тя самата изповяда там. Днеска си търсех там нещо и точно твоето свидетелство. Ходех по врачки, гледачки и така нататък. И закъсах и аз, и дома ми, и сина ми, и мъжа ми, и целият дом закъсах. Защото мислех, че тия врачки служат на Бога. И си въобразявах, вика и за този свещеник от Бутанет, и аз съм ви казал, с мене се карат хората, бе, ти си против свещеник. Не съм, обаче този свещеник пред мене заяви, че вярва в прераждане. В прераждане. Вече съм у памет. Той мисля, че е починал.
И когато участваме в такива дела и вършиме нечестиви дела, ние пиеме от бесовската чаша. И когато участваме в разни такива банкети, в които се хули името на нашия Господ, ние пиеме пак от бесовската чаша. Един ден ме поканиха, май че беше 1 май или 9 септември, не мога да си спомням, 1 май беше, и на банкет всички представители в Кайро са на банкет, посланници, търговски представители, военно аташе и така нататък. И един от присъстващите, нали, аз седнах там на банкета, започна да цитира едно стихотворение. Подигравки и гаври с Господ Исус Христос в стихотворна форма. Подигравки с майката на Господ Исус Христос. И аз го слушам и помислих: Господи, но в това време бех изял няколко пастъци, бех вземал от пастъците, бех хапнал и оставих ги и казах: аз от тая бесовска трапеза няма да я. И в това време египтянина, който беше прислужваше там, дойде с една толкова голема тава и всичко, което беше пред мене, го наслага в тавата. Как разбра това египтян? Взема го и аз казах: Трогаро Благоев, мога ли да напусна този банкет? Да, разбира се, свободно. Не знах и напуснах банкета. Слезнах долу в канцелария. След като се наядоха, мина известно време, и той, който четеше хулите против Исус, идва ризата му отвън, целият се запотел и вика: колега, имаш ли, вика, тук едно въже, за кого ти въже? Абе, вика, имах една много бърза среща, вика, много бърза среща, важна среща, вика, и се качих от тук, обаче тия араби имат много лош такъв обичай. Когато кръстовището е няма предимство, нали, ние знаем, десния има предимство, но те свират и никой не спазва. Свират и кой изпревари той. И не спазват, вика, предимство, аз съм с предимство, влезнах в това и за да не се удари, да не ме удари, да ме смачка, направих режда и в едната пола. Праз, ударих се колата, я смачках на нищо. Моля ти се сега, взимай колата на постоя, на търговския представител, да ме изтегнеш. И аз стоя там на стълбите, като сега си спомням, и към: Господи, на тоя ли е богохулник, че му търпам аз колата? Какво да правя? Какво да правя? Обаче в мен идва тая мисъл там. Ако ви правят зло, ви им правете добро. Отидах и стегнах му колата до търговското и той запраши: взема такси и замина за мен. На другия ден сутринта идва пак при мен и вика: колега, абе, да имаш, вика, някакво конопено въже. Викам: за то ще е конопено въже. Си мисля, да не си решил да се бесиш. Абе, вчера много бързах, вика, отидах на тая среща, обаче като съм излизал от апартамента, съм блъснал вратата и ключовете са на масата. И се прибирам в 2 часа през нощта и съм спал на прага. А там вратите не са като тук нашите, които беха талашитови по това време, а са и такива дъбови врати. И сега, вика, добре, че съм оставил прозорец отворен.
Ще се вържа с едно въже, от горния етаж ще спусна да извада. Викам, за съжаление, при нас има само телени въжета. Телено въже мога ти услужа, но колопено нема. Отивай, викам там при тия от ЗММ-то, те нали, на струговете качват малки тежести и имат конопени въже. Отиде той, намери конопено въже, отиде да си влезе в квартирата. Само след няколко дни там казаха в търговството, той човек се е разболял от една заразна болест, от която на 1000 араби остава един, а европеец нито един. Бог поругаем не бил. Аз обаче се молих за него и викам, Господи, не знай какво говори, тоя богохулник, моля ти се, подари му живота и дано да се опомни, да разбере къде е тръгнал да хули това, що не разбира и не знае. И той се възстанови, излезна от болницата и когато аз си тръгна, той ми даде едно писмо до негова роднина. Ама аз не можах да намеря тая роднина и реших от любопитство па да скъсам да видя какво пише по мой адрес. И той пише на неговата вратовчетка. Той човек е много такъв порядъчен, не знам какъв, само хвалепствие. Моля ти се да го запознаеш с твоята дъщеря, дано да стане работата да се оженят. Той човек е решил да ме жени и за братовчетка му, там и за племя. Това беше в писмото. Но Бог поругаем не бива. Не бива. Ако бех ял от тая трапеза и утре отида и взема от Господната трапеза, не знам какво можеше да ми се случи. И сега, когато ние участваме в такава трапеза и стане некои, хули Бога и псува Бога и ти седиш и ядеш заедно с него, ставаш съучастник. Ставаш съучастник. Ама той може да ми е роднина. Не те интересува дали е роднин. Баща ти да е. Ако почне да хули, ставаш от трапезата и излизаш. Ставаш и излизаш, иначе става съучастник. Аз съм свидетел на много хора, да не ги изброявам тук наред, колко души, които напсуваха Бога и ги няма сега. Заминаха си по много трагични начини. Един след друг си заминах. Бог поругаем не бива. Ама не ни плаши. Аз не ви плаша. Език кости няма, ама кости троши. Нека да внимаваме какво говориме и какво правиме. Не се радвам на тия човеци. Ето Коце, Костадин Коцев, добро момче. Добро, но глупо. Добро. Помага на другите, но глупак. Напсува Бога. Отиде командировка и го докарах умрел. Това стана с него. Добре, сега има тук бележки. Молете се за Мартин Цветозар и Кристиян да се върнат при Бога. Майките им. Мартин е на Фичето, нали? А другите са на Боримира, надявам се. Нали на Боримира? Да се помолим и за сестра Росица, за работа и за Йонка, да й даде Бог пълно развързване и послушание. Аз не знам тази Лили дали намериха човек да я гледа. Обаче там тия, които... Норе, ти имаш ли телефона на Лили? Не. Които гледаха, отиха да я гледат, Нора, два, Таня, след това една сестра от медицинска сестра, но също и вярваща сестра, едва ми издържат там. Там има некое демонично присъствие. И когато им казвам, очистете дома си, еми,
Не знам, тия книги са на Мирослав, ония са на не знам кой, а Мирослав е наш брат. Той е в Германия на работа, майка му е това. И сега Марта се обади сутринта. Лили е много притеснена, вие сигурно я презирате, вие не се молите за нея. Викам, молиме се и ще продължим да се молиме. Това е майка на мой брат Мирослав. Но там има нещо, което натоварва хората. Неговата дъщеря Вилнея върши си безобразия. Сестра Марта казва, ама този дом е свят. Сестра Марта, не знаеш какво говориш. Дали е свят? Да се помолим за сестра Русица и за Йонка. Да, ако Русица, не знам дали ще може там да издържи. Тя жената е слабичка, но може да се самообслужва. Нема да дига нещо, освен да я придружи така и да й даде да хапне. Налага ми се да постя много. Подкрепете ме да мога да постя. Защо ти се налага да постиш толкова много сестра? Нали? Ви четах от 28 глава. Не, 68 глава от Исаия. Ето, когато ние постим, ти не виждаш. Когато обикаме и се молиме, ти не чуваш. Ето, когато вие постите, постите, за да се изпълни вашата воля. И много хора постят да се изпълни това, което те са решили. Ма нема да става. А какво трябва да направи? Не се кри от единородния, от роднината си, единокръвния си. Не се кри от роднината си, че си много набожен. Той какъвто и ще да е. Не се кри. Нахрани гладния. Има ли хора, които са гладни? Има. Затопли оня, който мръзне. Имаме ли възможност на тия, които мръзнат, да им помогнем да се стоплят? Имаме. Нахрани гладния, облечи голия. И тогава ще кажеш, Господи, и аз ще кажа, ето ме, нема нужда много да постиш. И нема нужда много да се молиш и изговаряш много думи, защото много хора си, много думи ще изговоря и Бог ще ме чуе. Нема да ти чуе. Направи това и кажи, Господи, посети болния, посети затворника, изпълни това, което Господ ти каже, кай Господи, той ще каже, какво има. А ти не го правиш, нищо не изпълняваш, само приказваш и искаш Бог да те чуе. Ама аз се моля цяла нощ, моли си и две нощи. Бог като каже, очистете домовете си, нема да ги очистим. Еми като не ги чистите, постете, ако щете цяла година. Домовете ви са осквернени. Има масонски символи вътре. Очистете домовете си. За изцелението на моята майка Александър, за работа на Валери и квартира Димитринка. Да се помоли за майка ми Славка, предстои операция от рак на дебелото черво и има може би разсейки в черния дроб. Бог да ѝ цари напълно и съвършено. Амин. Благодаря ви. Славка, да я запомним и да я се молим и в личните молитви. Да се молим за Божурка, Бог да открие причината за тежкото състояние, в което се намира и да ѝ цари съвършено. Молихме се за Божурка, тя получи подобрение. Отидахме, изфърлихме 4-5 чувала с книги, които тя си ги е прибирала там, където е работила в печатницата. И книги, които като ги отвориме, вътре пише гносоти и
и неща, които, моля ви се, не внасяйте шифъра на Леонардо в домовете си. И четири книги шифъра на Леонардо. Ма не го внасяйте тая мърсотия в домовете си. Ма да видим какво пише. Какво ще видите какво пише? Пише, че Исус се е родил, се е оженил за Мария Магдалена, имат деца и те са френските крале. Глупости. Не го внасяйте тая мърсотия в домовете си. Ама тоя е литературна измислица. Ми да си прави литературна измислица с баща си и с майка си, не с Исус. Ето я бесовската чаша. Бесовската чаша в домовете на християни. А сега Симеон кароптае за това, че сме вземали тия книги, че сме извърли три чувала с книгите. А вместо да благодари. Същата история и с малката бойка. Сега казва, моля ми се, елате с един камион и свърлете. Нейната стая, половината стая, догоре, пълно с книги. Баща е казал, това е твоето съкровище. И като отвориме вътре, хули против Бога. И бойка не може да се оправи. И няма да се оправи, докато всички тия боклуци не се изсвърлят. Не се изсвърлят оттам. Ама вие сте мракобесници, така католическата църква е горела книги. Горела е, да. Магиоснически книги, такива книги, книгата на Ванга, ако ви стои в домовете ви, няма смисъл да постите. Няма смисъл, няма да ви чуе Господ. Изсвърлете ги тия боклуци от домовете. Сестра Антоанета моли за подкрепа молита. Бог да й даде покаяни и да я изцери напълно. Брати и сестри, помолете се за мен на Господа, че имам проблем с Николай. Взел е от работата си назаем 20 лева и си е дал телефона на заложна къща за 50 лева. За наркотици и парите не му стигат. Всяка вечер 15, 20, 30 лева за наркотици. Сестра Цветанка. Говорихме по този въпрос. Наркотиците не се пробват. Те се почват. Почнеш ли, няма спиране, докато Николай не дойде тук да седне, да се молиме Господ да го развържа, ама той да каже искам. А ние го питаме, искаш ли да те освободи Господ? Не, не искам. Нали така беше? Ма първо от цигарите тръгат, защото такава е, пътя е такъв. Първо от цигари, след това марихуана, там трева и накрая твърди наркотици. Първо трябва да махне цигарите. И като махне цигарите и другите неща падат. Брата и сестри, от миналата събота Бог ми вложи в сърцето да се моля за брат Петър Велев. Нека не ги забравяме в молитвите си и него и брат Димитър Кулишев. Кулишев. Кулишев, той е Кулишев с Ч. Добре, молете се, Димитър Кулишев, и за мен ще ви благодаря, ако се моля. Господи Исусе Христе, благодаря ти от все сърце за вечната ти милост и вярност към нас. Амин. И предавам в Твоите божествени ръце себе си и всички брати и сестри, нашите домове и родове и цяла България. И те моля за духовно, душевно и физическо съживление. Амин, алилуя. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Псалом 23:1. Сестра в Господа, амин, алилуя. Брати и сестри, търси се една стая с санитарно помещение за студенти в южните райони в близост до НДК, сестра Зинка. Тие студенти, Господ да промисли за тях. Да се молим и за Борислав. От Ботонец за духовно освобождаване. За Божурка, левия крак с силни болки. За Нора, за съвършено освобождение, за съвършено изцерение. Знаете, че има от време на време болки.
За Йордан от Пещен, за Кристина, Розали и Васил, за Кристина, Емилия, Николай и Теменушка, за Николай, Марта и Емилия. Емилия, дъщерята на Марта, е в Англия и се обадила, че има проблеми, нещо със здравето. За Стоян и Венетка, за Даниела, оперирана сестра Даниела, снахата на Христо Количев, е оперирана черния дроб. Господ да се смили над нея. За Петя, Теменушка, Георги, Павел и Ралица. За Антоанет в Германия, за нова работа и да остане сам в квартирата, защото тая жена го притеснява със сина й. За Калинка и за Цветелина и за на Калинка за майки. За Радослав, паднал е от втория етаж, направени са му 12 операции, има 7 мм камък в бъбрика. Снежанка, лекарите не могат да установят диагноза. Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир и Даниела. За брат Димитър в Чикаго, за Методи и дъщеря му в САЩ, за Валерий в Германия и Божието дело в Германия, за Никола и Божието дело в Чехия, за сестра Антуанета, за Лео в Германия, диабет, болно сърце, сестра Мери за изцеление, сестра Здравка, изцеление, бъбреци, жлъчка, стомах, опорно-двигателния апарат. Сестра Пенка, оперирана от тумор в главата. Сестра Анелия, освобождаване от демонични атаки. Сестра Юлия, за спасение на дома й. Брат Димитър, за съвършено изцеление на сърцето му и приятно пътуване по Европа. Ако има други нужди, кажете ги. Кажи, сестра Розали. Сестра Мара да се помолим. Кой? Сестра Мара. А, Мара, какво става, бе? Не сте ли я виждали? Мара Пашова. Немощ има. Аз се чувствам. Немощ, няма сили. Немощ, да се може. Да се помолим за Теодора. 2 години и половина, не може да ходи добре. Прави крачки, но не може да ходи и не може добре да говори, изрича срички, но не може да говори. Не е Зорница, тя беше, брат Жоро беше, какво беше, не е Зорница. Дениза. А? Дениза. Имаш ли някаква информация, какво стана? Много силни болки, не могат да открият диагнозата. Какво става с тия хора? Не могат да открият диагнозите на хора. Болки, а няма никаква причина. Служили са я на някакъв... Зорница, Дениза. Али има сега такъв, показаха го, апарат, влизаш вътре и търсят некъде раково образование и то светва в червено. Никъде няма нищо. А страхотни болки и не могат да открият диагнозите. Така. За Виктор в Чикаго, шизофрения. За брат Димитър и неговия дом в Америка. За Даниел от Горна Оряховица има проблеми с 17-годишния син. Отиде ли си, Сашо? Отиде си. За Елма, Александър, Димка, Авигея и Сила. За Грета, Максим, Хилда и Делма. Господ да ги благослови и да и цари Йосиф. Амин. Така, други нужди, Бойка. Сестра Ивела да се помоли.
молим, тя също има атаки, има болки, ходи на лекар, не могат да установят диагнозата каква е, но има проблеми с очите, с ръката, с ръцете. Тук и една сестра се молихме по-миналия път и тя се обади по телефона. Не могат да открият никаква диагноза, сърбежи по цялото тяло, болки по тялото и ми се обади по телефона и казва: след молитвата всичко изчезна. Но ние се помолихме: магиоснически духове в името на Исус, напуснете тялото на тази сестра. Това ли беше молитва? Сега молих се с нощи и по скайпа за едно момиче, за това, са най-различни неща. И по едно време казах: магиоснически духове, напуснете тялото. И тя се обади: освободена съм. Викам: нещо да сте забелесали? Ами две, вика, канчета беха хвърлени пред вратата ни там в двора. С тия канчета носят мъртвешка вода, като умият някой мъртвет, и лиснат там, а това и пърлат и канчета, защото те са осквернени, и пращат дух на смърт. Магиосниците се хранат с нещастието на хората. Разбирате, те с това се хранат. Некой като се разболее и умира, или нещо става, християнин умира, и те с това се хранат и се радват хората. Какво да ги правиш такива хора? Те са под проклятие, те се пръжат в ада, обаче не го разбират. Те не го разбират. И е възможно и Мела да е същата история. Да, проблеми с очите, някакви затъмнявания, някакви неща. Разказваш ли ми там? Другата причина за мен е радиацията. Нали? Те съобщиха още преди 30 години. Пика на атаките на радиацията ще бъде в 30-та година, а точно тази година е 30-та. Точно 2016 година са 30 години от Чернобил. Добре, друг брат Павло. Направил се свидетелство. Даваме едно свидетелство. Да, радваме се. Аз ще седна малко. Много ме голеше кръстения път. Сутрин се събуждам 5-6 часа, с болки не мога да си намеря място, търся място, се греха, викам какво става, после се поразлиши през една. Днеска така, утре така. Преди време, преди 2 години, и вие, Милано, брат Илия Милано, се помоли така за кръста ми и 2 години не ме болеше, обаче пак се възобнови. Може би аз нещо съм направил, човек никога не знае, не сме внимателни. И се обадих на брат Дичо, нали, той ни разказа как при брат Петър свалам кръста и не може да мръдне. И това Петър се помоля, вика нещо и скрупя и край, изчезна всичко се оправих. И аз му се обадих брат Дичо, ела, сега аз се разчитам на тебе, ти сега си добил вяра, защото Бог ти изцели. Обаче той дошъл за малко, видял, че ми няма и си тръгнал, аз пък по-късно дотох. Помолихме се, аз съобщих миналия път, миналата събота. Помолихме се, после брат Петър ме помазва, пипнаме тук от задната кръста. До сега, слава на Бога, нищо, всичко изчезна. И аз някак си се свикам, а брат Панчо, брат Иво го изцели Господа. Брат Панчо пък ходи на операция. Трябва да попитам брат Панчо някой, че кръчи, абе. Това е нещо, трябва някой да разбира, да ме пипне. И някак си така, но викам, айде, заради вярата на брат Димчо го покаях специално бъде и заради вярата на брат Петър Падано, заради тях Бог да ми седи. Някак си така приемах нещата. Така вярваш. Така викам, Господи, подай, дай да стане чудо. И слава на Бога, до сега нямаме нищо, че никак тежести. Събота. Милата събота. Мога ли аз да кажа от 2000 години? Благодаря на Бога. Пак ви казвам, просто вярата ми не стигаше, след си ми се трябва да търся някой да ми пикне, къде да търся такъв човек. А благодаря на Бога, просто без човешка ръка с Божия. Панталей се обади сутринта и каза: 5-6 дена ходи, разхожда се, по 7 км минава
И съм толкова благодарен на Бога, защото аз мислех, вика, че няма да мога да ходя след това, което беше случило. Нали? Заболял кръста, четвърти километър, веднага операция. Викаме, бе, не се подлага на операция, съкъда, бе, излиза от тук, бе. Молихме се, той се възстанови. Дойде тук, мина известно време, пак се появи. И ходи на операция. Обаче не се подлага. И сега започна редовно да идва. Даже се оправдава, че сега няма да може да дойде, защото сина му Христо нещо е настинал и трябва да жена му е народ. Запомнете го, не преставайте да се събирате. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки град. Нека го че от всички тия и сестра Марта и други, ама защо нас Бог не ни изрък? Защото ви няма в църквата. Ма нема ви в църквата. Аз от себе си знам, като се отдела не года на църква, лека по лека изтиваш. Изтиваш и се превършва от това, което ви казах. Железо, което не се подава на обработка. Изтири ми човек. Кажи сега страхове. И аз искам да прославя Бога с същото свидетелство. През 2003 година чувствах болки, но не можем да определя какви. Някога бях диспансеризирана като бъбречно болна и аз никога не бях имала проблеми с дископати, дискови херни и въобще не знаех какво става въпрос. Но постъпих в болница, приехме от болница и ме лекуваха 10 дни, ми лекуваха бъбреци. И в деня, в който ме изписаха, докторката ме пита, лекуващата лекарка ме пита, и какво сега, имаш ли болки? Казвам, 10 дни тук, добре полежах, няма болки, толкова силни, но ще видим като тръгна. И тя тогава ме изпрати на невролог. Невролошката ме прегледа и ме прати на неврохирурга. Неврохирурга веднага каза, о, задължително операция. Сприто, как операция? Преди операцията нещо, но няма ли да опитате преди операцията? Аз мислех за майка вкъщи. Майка ми е първо група придружител и тях на ръцете ми, как ще ми направят операция така. И той каза ми, добре да си скенер. Направих скенер и когато го занесах, го каза, ето, това без операция няма да ти минеш. Аз му казвам, доктора, и при мен е страх от операцията, вие каква гаранция дава. Че като направите операция, ще се оправи и проблема. И той казва, до живот трябва да пазите режим, не трябва да дигате тежко, повече там отказваш. Но ние не трябва да носи тежко. И тогава, излизайки от болницата, беше 10 октомври 2003 година, написа ми там разни мазила, хакове, влизам в аптеката, 30 не знам колко лева. Викам, какво си все много се занимавам? Тогава имаше в дружба събрание. И казвам, що не си отида при моя доктор, аз съм и се занимавам с човешки лекари. И когато отидох, брат Пламене, влязох във вратата и брат Петър ме видя. И тогава Марийка ме предлагаше за молитва. И той каза, ето, нека да кажа какво ми каза докторите. Казаха операция, задължително операция, по друг начин не може да бъде. И каза точно 2 или 3 изречения, не си ги спомня. Но и така от разстояние, може би от 10 метра. И тогава нещо се оттегли от мен. И от 10 октомври 2003 година, днес не знам това да е 23 януари 2016, това нещо не смея да се върне. Така че не чакай човек да търпива, ами нека остави се Бог да търпичме и да нямаш проблем. Благодаря ти, Господи, и слава ми има ти. Ами като молим за майка ми, че с очите има проблем. Добре. Да припомня за сестра Сашка, за дъщеря и дето Мария идва на колата за молитва. Сашка, негото момиченце е оперирано от тумор
и са ме отрязали единия. Нали знаете, една палничка има тук, с едно момче и едно увиченце. Увиченцето са го оперирали, изрезали са тумор, изрезали са яйчника и там части от там гениталите, тръба. Да се молиме да си спаси живота на това дете. Дете с тумор в главата. Разбирате ли какво? За дъщеря й, а тя се казваше Касандра, нали? Самото момиче се казва Касандра. Ама Касандра е име на пророчица. Е, то не е пророчица, ама Касандра. Ма да не е лъже пророчица, брат. Каква пророчица? Да не е от на Ванга, братовчетка. В Троя, в Троя. Знам, че според древогръцката митология, Касандра е пророчица, която предсказва гибелта на Троя. Да, си, първоначално е това. Нали, 90-те години имаше венецуелски сериал Касандра. И да, и тук нашите прадеди сега искат тия професори да не изказват, че сме тракийци. Ама ние сме си. А? Ние частично сме. Ама какви сме, никой не може да каже. Тук са минавали римляни, скити, а едно племе, което е минало от тук през България, се е заселило в Украина и аз мисля, че украинци и руснаци са едно и също племе, ама не са едно и също. И тия украинците след това са завладели Армения. И арменците фактически са украинци, стари украинци. И тук са минавали какви ли не през България. Римляни, маджари са завладявали България. И какви сме? Българи. Нали? Взимали сме името там на българите, аспарух, и може би, както казват историците, не са били само малко една чета аспарука, са били много българи. Прабългари, кажи се. Искам да благодаря на Бога. Миналия път дойдох в събранието, имах притеснения, имаше проблем в работата, който много ме смущаваше. Благодаря на Бога, че както по неговата милост, само сега положението е такова, че мога само да му благодаря, все едно, че не е имало нищо. И за мен остава само... Слава на Бога! Как да кажа, добрата чаша на получението, управлението и смирението. Моля се, Бог да ми помага да не забравям такива неща. Амин! Амин! Помнете тия благодеяния, които Господ е извършил с нас. Друг има ли да благодари или да предложи? Кажи, брат Христо. Първо да не забравям да се молим за освобождение на България от демонът на Антихриста, за защита на християните от нечестиви човеци, защото в тях няма страх Божий, лукавят ослепил, очите им оглушил, ушите им да виждат и да чуват това, което страдат целома си. Няма да казвам какво готвят и какво са направили, то се знае от всички. Моите проблеми Господ ги знае, но искам да му благодаря. Миналия път имах неблагоразумието дойдъл с едни половинки обувки и краката ми сигурно са били, не сигурно са мокри били. Обаче в началото ти като почне молитвата и се помоли така, Господи, затопли ни. Като каза това нещо, от върха на Господи брат, почнаха едни тръпки, сега ги чувствам, почнаха слизат надолу по мене, долу се сгъсяваха и застанаха по стъпалата ми и все едно по стъпалата имах някакви котлони. Обаче това беше около 2-3 секунди. След това изчезна, обаче престанах да чувствам студ и когато ми се намокра краката и гласа ми, Веднага... Не знам дали имаш такава опит. И при мен е така. Краката ми измърнат и почва да ми стега кръв. След това затопляне от Господа, всичко се нормализира. Слава на Бога. Още един път нещо да прослава. Това беше преди 3-4 седмици преди да падне снега. Като излизах от къщи, точно много редко гълъби така пред мен, да. От спалната врата на блока един бял гълъб. Викам, бягам тук, ще набавя леко катарак и си тръгнах.
Седнах в рейса и отворих Библията. Как я отворих? Отворих на Иса 40 глава. Аз тук го казах, обаче вие ме посветвали. Вие, брат Христо, това може да е окултно. Аз го приемам това нещо. Обаче в Исаия 40 глава, край, последните няколко стиха, пише така, че Господ дава сила на немощите, умножава мощта на немощите. Сила на ослабналите, умножава мощта на немощите. Дори младите ще се изморят, момците ще се изморят, но които чакат Господа, ще подновят силата си, ще си вдигат това, като орлищите и няма да се уморят, ще ходят и няма да ослабнат. И това нещо, като го прочетох през седмицата, ми се наложи да ходя до провинцията, а пък хода с влака имам, изкачаме 2 км и половина на Имбаир. Просто покачих без почивка, там работих малко и се върнах здрав, благодаря на Бога. Господ може да дава и сила, и здраве, и всичко. Благодаря на Господа. И по повод тук, брата и сестрата, дето, тук има една песен, тя каза така: знай, Господ е лекар над лекарите, той ще ти изцели, вярваш в него ти. Тук той вървеше и изцеляваше, слепи, болни, не ми прокажи. Мъртви възкресяваше отново за живот, болни отдаряваше, обновяваше. Врагове различни помиляваше, огъня обръсваше, вяра дъхаше. Грешници прощаваше, подновяваше. Вече не грешете, правда вършете. Прощавате си чадо всичките грехове и с Богом аз от тебе лукави духове. Чисти си до тук, повече не греши. Разнай се веста блага, над лъж, на шир, без пир. Безнеса се Господ, мъдър и могъщ, всичко той прозира своите закриля. Алфа и Омега, начало и край, Господ Бог е вечен свет и всемогъщ. Безнеса се Господ, мъдър и могъщ, всичко той прозира своите закриля. Амин. Което му харесва, мога да му дам. Ето да пее сестрата. Само мелодията трябва да ми. Когато кажеш, брат Пете, мога да пусне мелодията. Добре. Той има запис. Това е мелодията на брат Илия Милагов, първият му състав. Добре. Друг, има ли? За Йордан да се помолим. За Йордан да се помолим за възстановяване, очистване за целия му дом. За сестра Богини и целия дом. Брат Тодор, кажи. Едно семейство, Венцеслав и Мариана, той е с байпаси на сърцето, а пък тя е в инвалидна колежа. Той е с байпаса, тя на инвалид. Тя на инвалид. О, а къде са? Много ми е трудно. Люди живеят. Пошли. И някой ден, ако можеш да отидем с тях, ще е... Някой път може. Да се помолим за тях. Било за тия хора, нещастни хора. Слава и Мариана, да. Да, много нещастни. Те са баща и дъщеря. А, Кристоф... За Диляна, какво става с рак Кристабел? Нямаме промяна за сега. Все това ли? Моля? Все така ли си? Еми да, ама тя трябва да направи стъпки. Да. Сега е не наред. Има и заблуда при нея просто. Но някак си не е склонна да, така, да приеме аз като и говоря. Да се помолиме Бог просто да я освободи. Господ да й говори, да. За да може да вземе правилното решение, иначе така. Ние ще говорим на Господ, па Господ да говори на Диляна. На Диляна, да. Но така да бъде. Искам да прославя Бога за нея в смисъл такъв, че лятото в нейната стая уси бяха направили в полулея гнездо. А пък тя е алергична. И аз съм много благодарна на Бог, защото нищо лошо ни се е случило. Значи това е огромно беше гнездото от уси. Как е станало това нещо в полулея? Могли са да я нажигат и въобще е много така направо да е трагичен край да се стигне, защото нали е алергичен, защото да се получи. Но Господ я е запазил и махнахме нали, гнездото и съм и слава Богу, че Господ я е защитил и запазил. Добре. За брат Петър да се молиме,
Добре ли? След това пада. Е, сега е добре. А, добре. Се молим да бъде така да подкрепи, да може да... Друг има ли? Нема. Ако нема, да се изправи там сестра. Защото бази децето да си ми получи, едно семейство... Малко по-силно те не чувам. Вярваш, по семейство не са имали години бебе. Сега жената е в четвъртия месец, обаче лекарите не успяват да бъде махнато от бебето, че ми било вред със сърце и не да. А какво реши? Да бъдири, почето се обадих. Ама... Да махнат бебето. Разбрах, той минал път предложиха. Обаче тя съгласява ли се? Не. Господ да го изцери. Да. По тробата на майката това бебе да бъде изцерено. Да. Търсът родителите подкрепа молитвата. А Калинке, майка ти къде е? Ами ако може да седнете отпред. Ето тук има две места. Молдова и за щатите, защото в Молдова има безредица, в щатите страхотна, половината щати с голяма буря. Добре, в щатите има страхотна буря. Не знам колко минусови градуси и какви снегове, цели планини от навици. 60 см сняг. Колко? 60 см. Средна 60 см е снега. В Молдова има безредици. Бунтуват се там за това правителство, не искат това правителство да не вземат да се трепат там по Молдова. Има българи там, има бесарабски българи, молдовски българи. Господ да ги пази и да не се забъркат и те в тия безредици. А ние след това ще слезнем да се помолим отделно за нея. Господи, стоиме в Твоето присъствие. Вярваме на Твоите думи, където двама и трима събрани Твоето име и Ти си там. И ние вярваме, че Ти сега си тук посред нас. Благодариме Ти, че си дошъл да изпълниш обещанието. Молиме Ти да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да очистиш сърцата ни, умовете ни, духовете ни и да изцериш телата ни. Молим те, Господи, за всички тия бележки и тия сестри и братя, които ги прочетах. Молим те, Ти ги знаеш, защото си везде същ, предварително, преди да се появат на бележките имената, Ти ги знаеш и затова те молиме, разгледай ги пред Твоя небесен престол като писмени молби, изпратени до Всемогъщия Бог чрез името на Господ Исус Христос. Идваме, Отче Святи и правени при Тебе, чрез името на Твоя единороден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител. Помилвай ни, чуй молитвите ни, разреши проблемите ни. Господи, разреши проблемите на всички тия люди, които ние ги прочетахме на това място. Молиме Те, Душе Святи, чрез силата на изцерението сега мини. От глава на глава, от сърце на сърце и чрез кръвта на Исус очисти ни от всяка неправда, беззаконие и от всеки порок. Очисти ни от наследствено обременено. Очисти ни от магьоснически зли духове. Очисти телата ни, духовете ни и душите ни. Молиме Те, Душе Святи, Ти си животворящ дух и действай и царявай в името на Исус, чрез раните на Исус и изцерявай всяка болка и всяка немощ. Премахни и всякакво главоболие. Амин. От сестра Нора, премахни всякакво главоболие, от който и да е присъстваш. Изцерявай синузити. Амин. Премахвай, Господи, болки в кръста, в ставите и цери сестра Здравка. Изцери костите и ставите, изцери стомаха и жлъчката и бъбреците. Амин. Молиме Те за сестра Божура, Господи, в левия крак чувства много сериозни и страшни болки. Лекарите не й дават никакво лекарство, с което да затъпят болката, те искат да бъде отрезан крака.
но тя не е съгласна, иска да си отиде с двата крака. Ние те молиме да не си отива, но да изцелиш крака й и да я доведеш в църквата и да свидетелства на това място, че ти си жив Бог. И цели крака й, Господи. Молиме те, смили се и над дъщеря й, Господи, Симеонка, която е вързана за тия книги и сега мърмори и роптае. Помогни от сърце да ги откъсне от сърцето си, защото книгите са крадени половината. Ние те молиме да очистиш, Господи, съвестите ни, да очистиш мислите ни, да очистиш чувствата ни от всичко това, което е от стария човек, което е от миналото. Освободи ни от всяко чувство за вина, за да може да действа Божия дух в нас. Господи и всемогъщи Боже, молиме те, Творечен Господар на Вселената, помилвай ни, пораси ни скърбта на Твоя Син и очисти ни от всяка неправда, очисти ни от всеки грах, очисти ни от всяка клетва и заклинание, очисти ни от всяка наследствена обремененост. Молиме те, Исуса, изцерявай Твоя народ, изцерявай всяка болест и всяка немощ. Изцерявай бели и черни дробове, изцерявай жлъчки, стопявай камъни в жлъчките и бъбреците, изцерявай възпаление на бъбреците, изцерявай, Господи, кости и стави, изцерявай генитали, Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за тежко болните. Кристина, развърши и освободи от този нечестивец, който я мъчи, Господи. Благослови сестра Розалия и Васил и сили им давай, мъдрост им давай, как да се общува с нея, за да не я дразнат, нито пък да се опитва лукавия да ги контролира. Молим те за Кристина и Емилия. Благослови тия момичета, Божи, освободи ги от тия магьоснически духове. Горко на магьосниците, които са ги вършили тия гнусоти и тия деца са били обладани. Молим те, защити баща и майка им. Майка им, помилвай ги, Господи, смили се за това семейство и този дом. Слава да бъде на името Ти, молим те, Господи, за брат Антоанет. Помогни му да си намери нова работа и квартирата да остане без тая жена, която му се натрапа там за с нейния син. Освободи го, Господи. Сине Давидо, смили се за брат Димитър, който отново тръгва по Европа, по пътищата. Пази го от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, пази го от лоши работници. Господи, срещай го с подходящи люди и подготвяй работата му да му върви, благославяй делото на ръцете му, да благоуспява това, което върши. Амин. Ние те молим и за всички наши брати и сестри, които сега в момента пътуват по заснежените пътища, където и да са. Пади с тях, помогни им да стигнат до место назначението, където са тръгнали. Господи, благослови малкия Христос, сина на брат Панталей, и цери го от настинката и цери го от грипа. Помилвай това дете и благослови го. Сега те молим и за Касандра, Господи, това 11 годишно момиче е подложено на толкова тежка операция, изразали се голям тумор от нея. Моля те, Господи, съвършено възстановяване и изцеряване на това дете. Изцери го, Господи, за да се прослави името Ти. Чуй молитвите на майката и цери това момиченце, Господи. Молим Ти за това момче на 15 години. Майка му плаче, Господи, и вика към Тебе и ние те молиме. Нещо стана с това 15 годишно момче. Моля те, развържи го от бесовете, ако това са магьоснически духове. Смамри ги, унищожи ги и пропади ги от нея. Молим те за брат Йордан, Господи, възстанови краката му, движението на краката му, равновесието му, ръцете му, Господи, благослови него и дъщерите му и съпругата му, целият дом, освети този дом.
И ако върху него има изговорени или извършени магиосничества, върни ги върху главите на магиосниците. Освободи го и върни магиите върху главите на магиосниците. Господи, помилвай ги. Слава да бъде ними. Алилуя! Господи, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, Свята Тройце. Молиме Ти за сестра Ценка, за Боремира и внуците на сестра Ценка. Също Те молиме за Мартин. Господи, смили се за тоя блуден син, който отиде в Америка и се върна от там будист. Господи, вразуми го, говори му на сън в нощно видение, да се опомни, да се свести, за да не погуби душата си. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти. Молиме Ти за брат Христо и за целия му род и дом, за брат Панчо, Амин. За брат Иван и неговия дом, Алилуя. За брат Пламен, за снахите му, Амин. За зетевете му, благослови ги, Амин. Господи, за внуците му, благослови ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Те, Господи Исусе, за Петя, смили се за Петя и цария, Господи, говори на сърцето й. Молим Те и за Теменушка, ако в нещо се заблуждава, ако нещо постъпва така, че не се покорява на мъжа си или нещо друго, което не ти е угодно, откри лично на нея и тя да постъпи по правилния път, за да бъде чута молитвата й. Предави и вяра, Господи, молим Те за сестра Богиня и нейния дом и дъщеря й и мъжа й, Господи, благослови ги. Молим Те, Господи, за сестра Маргарита и дъщеря и целия дом. Господи, молим Те за Мара Пашова, чувства голяма немощ. Също и за Имела, Господи, тя чувства немощ, проблеми, атаки от лукавия. Ако срещу тия сестри се върши нещо от магиосници и зли човеци, върни магиите на главите на магиосниците, а тя ги освободи. Помилвай, Господи, и благослови Твоя народ. Слава да бъде на името Ти. Господи, утеши сестра Кинка, нейният син си премина от тази земя. Рано или късно и ние ще преминеме. Но, Господи, много често синовете и дъщерите изпреварват родителите и Ти допускаш всичко това. Не знаеме защо, но Ти знаеш, Господи. Ти всичко знаеш. Молим Те и цари брат Петър, и укрепи здравето и силите му. Господи, аз си спомням преди години, една сестра не можеше да ходи. И когато се молихме за нея, тя дойде на нашето събрание и започна да марширува пред амвона. Амин. Молиме Те, както брат Димчо го е видял, че марширува и с брат Петър да стане също. Не Димчо, Панчо. Господи, молим Те същото да стане и брат Петър, да го видиме да марширува тук пред амвона. Слава да бъде на името Ти. Господи, благослови. Амин. Сестра Бойка и дай съвършено здраве и цели дъщерите. Молим Те за малката Бойка, объркана и Господи, помогни да се раздели с този идол, нейните книги, нейното съкровище. Господи, за да бъде очистен дома и самата тя. Благослови сестра Галя и нейните дъщери, зетеви и внуци. Господи, помилвай ги, слава Тебе. Благодарим Те, Господи, молим Те за нашите сънародници, които са в чужбина. Моля Те за моята сестра, която е в Невош и в ЮАР. Благослови нея, благослови Румяна, укрепи здравето и силите и цари. И Мишо, Господи, и Цирил се кръка му, операцията на Тодор е минала благополучно, пази го да не се получи някакво осложнение, дай му съвършено здраве. Молим Те за Краси и петте му деца, за брат Петко в ЮАР. Молим Те за брат Никола в Чехия и за Божието дело в Чехия да се разраства. Молим Те, Господи, за брат Валерий и Божието дело в Германия да се разраства, Божието дело, употреби дома му там,
благослови делото на ръцете му. Амин. Господи, слава да бъде на името ти. Благослови брат Николай в Сингапур и дома му. Амин. Господи, пази българите в Сингапур. Ето виждаме там стават събития, взривяват църкви. Господи, ето чуваме, че в Индия гонят християните и взривяват църкви. Ние те молим да защитиш нашите братя индийци. Амин. Да благословиш и защитиш нашите братя северокорейци. Амин. Китайци. Господи, благослови ги. Молим те за нашите братя християни в Сирия. Амин. В Египет. В цяла Африка. Господи, аз вярвам, че идва голямо пробуждане и съживление на черния континент. И затова те моля, стократна благодат там върху този черен континент, от всяко племя и език, ти искаш да има свое наследство. Ние те молим и за тия емигранти, които се намират в България, нека да те намерят теб в България и да се върнат, ако трябва, в Сирия. Амин. Или в Ирак, християни. Както те е намерил Дършат и други някои иранци и иракчани, така и те да те намерят. Господи, благослови свещеници, благослови пастири, учители, наставници, да се пръска благовестието и цялата ни страна, във всяко село, всяко събитие, всякакво природно бедствие, да накара народа ни да се замисли, да, Господи, да разбере, че не може този народ, е лъган толкова години от комунизма, че ще победи природата. Няма да. Ние те молим да се опомни този народ и да разбере, че природата е дело на твоите ръце и ти я ръководиш и командваш и никой не може да те победи. Да, Господи. Господи, смили се над България. Опази ни от природни бедствия, от наводнения, от катастрофални земетресения. Да, Господи. Молим те, Господи, да подухне и малко южен ветър. Наистина януари е, но те молиме, Господи, за затопляне в страната ни. Амин. Но да стане както ти знаеш, да не стане отведнъж, за да ни удавят реките. Да, да няма наводнения. Господи, благослови ония, които са по пътищата, които са по планините. Благослови доктори, лекари, които се грижат за здравето на хората. Благослови полицаите, които мръзнат и дават наряди посред нощ. Благослови военните, които служат и дават караул посред нощ, т.е. студ. Моля те, запази здравето им. Слава да бъде на името ти. Молим и ти за нашите управници да не се бият, да не се плюят едни други, но да си помагат за доброто на този народ. Да разберат, че едните и другите са българи, синове и дъщери на един и същи народ. Благослови всички други етности в България. Роми, турци, молим и ти за сестра Неджибе, за нейната снаха, за нейните внуци и правнуци. Благослови ги, Боже, привлечи ги към себе си, изцери ги, Господи, и помилвай ги, и пази ги от всякакво зло. И те молим и за тие, които са вързани от демона на хазарта, освободи ги от хазарта. Молим и те за Николай, освободи го от наркотиците, Господи. Помогни му да се свести, да се опомни. Дай му сън, видение, откровение, че ще се пържи в ада, ако не се покая, ако не се върне. Пръска си парите, взима назаем, ще може би ще почне и да краде, защото не може да се въздържа. Но ако той пожелае, ти си готов, верен, да го развърши, да го осудиш. Защото си казал Исуса, който върши грах, роб е на греха и робът не остава вечно в къщи. Но сина оставя
Ако Сина ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Амин. Сине Божи, освободи Николай, за да бъде наистина свободен. Амин. Освободи Кристина, за да бъде наистина свободна. Амин. Господи, помилвай също така и Диляна и освободи я, за да бъде наистина свободна. Помилвай ни, Господи, и благослови ни. Благослови и освободи, и развържи Йордан, за да бъде наистина свободен. Развържи Петър, за да бъде наистина свободен. Господи, молим те за сестра Иванка и за Мариела, дай съвършено очистване и съвършен мир в нейния дом. Благослови сестра Цветанка, благослови Васил, благослови всички Твои люди. Господи, помилвай ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небес и земя, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечеството, заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе до небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господи, Животворящи, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците пред нас, Свята Вселенска и Апостолска Църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съдрехи. Брат Иване, айде ти да се помоля. Благодарим ти, Татко, за Твоите милости, които ни даваш, безкрайни, които не можем да ги изкажем. И ето сега застанавам пред Тебе. Аз се моля, освети тези тренички, които са залезени тук, в църквата, с вяра, че като ги вземат, ще получат изцелението. Амин. Но нека да получат и духовно изцеление. Амин. Не само телесно, защото Амин. Телесното е тук, за тая земя, а духовното е там, за небето. За това да се стремиме всичките, Татко, да ни изцели,
да бъдем пред Тебе угодни, да бъдем верни Твои слуги и слугини и да Ти служиме с цяло сърце, както се е заповедал Словото Божие, че истинските поклонници ще се покланят на Отца с дух и истина. Направи ни, Исусе, да бъдем истински поклони, а не да се самозаблуждаваме. Благодаря Ти, Тато. Аз знам за Тебе нема невъзможно. Амин. Така, а може да седнете, се молим за сестрата. Вие сте правили усреждането по гледния дом. Слава. Господи, сестра Славка, ще пред нас много сериозно заболяване. Ние знаем, че си лекува всяка болка и всяка. Господи, ние не можем за всичко, което тя е изповядала по големия договор, да я поръси своята кръв и прости всеки грях, правди и беззаконие. Ако върху сестра Славка има наследствена обременост от родители, от прародители до трети и четвърта рота, ние тя молим да покрие всичко с твоята кръв. Ако има кръвника, да покрие с твоята кръв и тя да бъде свободна от всякакво проклятие, от всяка клетва, беззаконие, от всякакво магиосничество. Да бъде свободна. Господи, помилвай я. Сине Давидов, ето ние правим това, което Ти си заповядал. А повярването ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Аз съм от повярваните и по Твоя заповед полагам ръце за изцеление на болните. И сега Те моля, Господи, това Слово Божие, което е излезло от Твоите уста и записано от Евангелиста Марко да дойде върху Славка и да изпълни това, за което е предназначено. Болести душе, княже на болестите, сега Те връзвам в името на Отца Ти и Светия Дух и Ти заповядвам да напуснеш тялото на сестра Славка. Отиви там, където Бога в едно място за теб и не се връща и не обръща и друга душа. Нямаш власт и тялото на тази моя сестра. Тя е собственост на Господ Исус Христос. Напускай и отивай там, където Бог ме оправил гад. Заменявайте с друга сила, любов и себевладение. Господи, благословия и целия, благодарим и Ти. Господи, желаем да изпълним и друго слово, което е казано чрез Твоя свят апостол Яков. Болните и страдащите да бъдат помазвани с масло и молитвата, която е с вяра, ще предигне страдалеца и ако грехове е сторил, ще го се простят. И ние се молим и това слово, за което е сестра Славка и да изпълни това, за което Ти си го изпратил. Помазвам Те, сестра, в името на Отца и Сина и Светия Дух, за прошка на греховете ти си изцелен на тялото ти и за вечен живот. Вярваш ли, че Исус Христос е умрял за твоите грехове? Вярваш ли, че Исус Христос е възкръснал? Вярваш ли, че Исус Христос изцелява всяка болест и всяка нема? Вярваш ли, че Исус ще дойде втори път да съди живи и мъртви? И аз те помазвам в името на Отца, Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти, за съвършено изцеление на тялото и за вечен живот. Амин. Добре. Аз вярвам и в Бога вярвам и даже ще го е богат ми каза нещо и аз казвам нищо лошо. Бог няма да разруши да ми се случат много лоши неща. Благодаря.
за благословение, за изцеление от всичките ти болести и неговите за вечни живота. Амин. Пачо, ви го нещо казвам. Имате ли нещо за това? Добре. Имате думата, ако има видение или откровение. Аз пропуснах да го кажа. Говореше нещо за магиосниците ли. Молитва ли беше някакви. И виждам нещо най-просто. Кантара, нали има една кантара тук. Да. Това нещо поставяме на един конус. Един конус, това поставяме така. Обаче стои така хоризонтално. Към края молитва май така се напиши. Нещо като кантара, ама такъв не съм виждал. Еми, то е символ на вестите. Господ ще ги премери и магиосите. Ще ги премери и като натежат, вие знаете, Господ говори на Авраам, че неговите потомци 430 години ще бъдат в робство, защото през това време ще се напълни беззаконието на хананските племена. Господ си има някаква мярка, така и с магиосниците в България ще ги търпи до некъде Господ и ще ги измете. Добре, нататък. Майката на сестра Симеонка, на баста е от болния кош, само това виждам, нали, дъската с мрежата, ето стъпване топката, ето пада на обръч. Да. Обръча с мрежата. Само мрежа. Така виждам обръча с мрежата. А топката е и мисля, че има една топка вътре. Виждам и като топка. Дай Боже. Дай целта, да има победа, нали? Хората, които играят, към това се стремат да има кош. За брат Йордан. Една метла, така с дръжка, мете, като че и сама мете метла. Така. И така зад нея един конусен куп, във формата на конус, като и въглища, такива дребни, черни. Има нещо за очистване от ума ви. Трябва да се очисти дома. Огледайте се. Ето като толкова. Огледайте се. Кой беше сутринта, носи един шал с петолъчки. Не ги купувайте тия боклуци. Пречупени кръстове, петолъчки, хвали го внасяй в къщата. Имам една така дъска, не дошел с петолъчки, трябва. Сега е снег. Такова, където се парзага с лего, има петолъчки, не ги нарисувам на нея. Ще трябва или да го изрежа, или сега е снега. Снега е дошел. И за брат Петър Чакъров, като се молеше, че ще маршируват така да даде много хубава благодат. А, добре. Сега го остави сестрата. Ще се моли. Добре. Студено ли ви е? Студено ли е? Не. Добре, герой. На бележките. Значи виждам един кът на огълът. Бял гълът, който се оглежда наляво надясно. Святия Дух слуша бележките и ги отнася пред Божия престол. Братия, които се придвижват по пътищата, значи виждам един чисто бял кон, впрегнат в каруца и един мъж държи юздите и коня върви. Даже гълът. Белия кон и белия стач, нали знаеш какво е? Божието Слово. С Божието Слово напред. Да.
с молитва напред. За брат Йордан, виждам един малък параклис бял с позлатен нокубе. Дома трябва да стане църква. Амин. Научете се сами и събирайте се четиримата и четете, когато сте четиримата. Четете от Божието Слово. В думите на Божието Слово има дух и живот, запомнете. Тие книги човешки, които се четат, няма сила в тях. Четете Божието Слово. За брат Христо, виждам една по-голяма лодка от тия тип рибарски, ама по-голяма. И той стои отпред на носа, лодката не върви, стои във водоема и не върви. Трябва и така и нещо гледа напред. Крайно време е. И миналия път имаше лодка и сега лодка. Домашна църква. Иска Господ да направите домашни църкви и да станете да събирате хора. За Николай. На тетка. Виждам едно малко момче, което се парзаля по гръб. Парзаля се? Това е парзулката. Парзаля се по гръб. Точно така. И после виждам още едно изправено малко дете, което е така гледа напред момчете. Ама какво гледа, не знам. Да, но да се извести и да се опомни. И за дрехите се вижда една заря в момента, докато се молеше просто. Хвърчи зарята нагоре и осветява небето. Добре, друг има ли някакво? Пропуснах, пратете. Ела, ела напред, да. Да, доктор Бой, аз го кажа. За сестра Кристабела, за нейни проверите се може да се нарнася и нещо някакъв чадър се нарна. Такъв светло син. Като квадратен пол се стана крил, за момент се нарна чадър. Чадър. Значи някакъв чадър и до там. Има някакъв чадър, това е някаква шапка, покривало върху нея. Някакво влияние. Нали? От друг човек. Някакво влияние. Казвай, брат си. Ами, значи за главоболие, когато се молихме, мисля, че сестра много се отнасяше. Нещо като слушалки. Някакви слушалки, само че много големи. Нещо подобно. Или така, такъв фулет, изхвърли. И схвърли GSM-а и главата се оправи. Това е положението. И аз трябва да го изхвърля, но Теменушка ще ми каже. Кога беше? Вчера ли беше, Люра? Не може да се свържи с мене. Единия ме остави друг. Другата ме остави трета веднага. Ма веднага след като прекъсне другия следва. Един след друг. А вие знаете какво ми беше дадено на мен откровение. GSM-а да се изфърли, иначе почвам да не мога да пазя равновесие. От GSM-а, Господ ми го показва. И сега Нора я поли главата, по цял ден GSM-а е на ухото. Разберете го, младите особено. Хората предупреждават по целия свят, но никой не иска да слуша. Специалисти от Швеция, от Германия, от Америка. Населението на България след 10 години 50% ще бъде болно от GSM-и. 50% от населението на света ще бъдат болни. От тия GSM-и. И аз ги гледам доктора, пише и турнал така, и пише и турнал. GSM-а говори и пише. И тия доктори, какво къл ще дадат на други. Аз това съм видел, това казвам. Една ръка ми взема GSM-а и го изфърли от... За съжаление, известно време, една седмица, не ме търсиха хората, или ако ми се обаждат, брат Петре, моли си за мен и затваря. Сега пак почнаха да философстват. Ама защо Бог не ме... Ама какво било? Ама що било? И айде, пак почвате с часове. И ще трябва пак да го загуба. Пак да си загуба, за да си спасявам здравето. По-натам. Ами за детето на брат Мателей мисля, че се молихме и тогава да. Нещо като стара кола е така в профил, автомобил. Има стари гарантии там, то се знае, за това е. И за Диляна мисля, че се казваше момичето, нещо много странно такова същество с
крила. За кой това беше? За Диляна, мисля, че сега. А, Диляна. Еми да, демоне. Същество с крила, някакъв дявол. Трябва да се отрича от него, това е положение. Така, други има ли? Ние ще се помолим и сега после се молим за вас. Ела, ела напред, ела. В началото на молитвата още някакъв самолет летеше и изведнъж просто да се издига нагоре. Самолет. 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 Как летеше и докажда да се издига? Да лети нагоре. В началото на молитвата е да се молеше да ви за издига. Ама това молитвите отиват в небето. Да. Друго. Еми, това е. Добре. Ами да се изправим. Господи Исусе Христе, молим Те Твоята благодат. Молим Те, Отче Святи и Праведни, Твоята любов. Молим Те, Душе Святи, и Твоето ръководство и общение да бъде с нас. Амин. С домовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквата Христова на това място. Амин. В България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.